Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че ни опази живи и здрави, благодариме Ти, че ни събираш на това събрание. Господи Исусе, тази вечер ще спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт на Голгота на кръста, за Твоето търпение, Господи, и Твоята велика жертва за спасението на целия свят. Но, за съжаление, евангелиста казва за мнозина, защото не всички ще приемат Твоята жертва, но ние я приемаме и тази вечер ще си спомним за Теб, ще пиеме от Твоята кръв, която Ти проля на Голгота на кръста, ще ядем Твоето тяло, което беше разпънато, разкъсано на кръста на Голгота за нас грешните, за да можем да имаме вечен живот, както Ти си ни обещал, който яде моето тяло и пие моята кръв, има вечен живот и аз ще го възкреся в последния ден. Вярваме на това възкресение, изповядваме, Господи, че Ти си нашия Спасител, слава да бъде на името Ти. Сега Те молиме за тия две момчета, които се намират в болницата, молиме Те. За Антони, това момче е в много тежко състояние от наркотици и брат му е наркоман. И той, те са внуци на наша сестра Надежда, която идва между нас. Тя вика към тебе от болницата и тя е в болницата. И ние викаме към теб, помилвай ги, Господи, и подари им живота. Подари им живота, им дай сили да се откажат от наркоманията. Той е демон на наркомания да развърже ума им, да развърже волята им, сърцето им и да намерят Спасителя на техните безсмъртни души, защото вярваме, че Ти, Господи, скърбиш за всяка човешка душа, скърбиш за Антони, скърбиш за християн, скърбиш за всички такива като тях. За съжаление, маса младежи погубват душите си, живота си, от любопитство да видят какво представляват наркотиците. Моля Ти, Господи, да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни опазиш, Господи, страната ни, народа ни, да опазиш страната ни от катастрофални наводнения, бури, урагани. Виждаме какво става по целия свят. Загиват хора, когато имаше пророчества за Америка, че ще гори там този щат, че ще има огромни наказания заради разврата, който цари в този щат. Ние си съмнявахме, но ето дойде време да се плаща за всеки грех. И затова ние Те молиме, опази страната ни и народа ни, утре ще има избори, да бъдат избрани достойни синове и дъщери на България, които да не лъмтат толкова много, но да се погрижат, както и брат Христо се моли, и за сиромасите. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за правителство, което да бъде благословено от Тебе. Молиме Те да влезнат в Народното събрание достойни синове и дъщери на България. Моля Те всички хитреци, всички лъжци, да ги изметеш оттам. И от управлението на България. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаеме Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Амин. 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 Така ми се казва за управници, преди да гласуваме, се може да бъдат, имат страх Божи. Имат ли страх Божи, то е начало на мъдростта. И милост, вече ти го каза, милост към сиромасите, значи, първо гръмна едно оръдие за двете момчета и второ роднините се покаят по мирния долу. Ако те не могат. Не знам, че е трагедия. Ако нямат, да вземат мирен долу. Абе имат, баба и тук идва при нас. Имат и мирни договори, имат и Библия, имат Евангелия, но ето. 598 песен. Минават дните с бързина, а
село Каштанина, сърцето ти е самота, и так си малко огън топлина. Ей, ей, тату, Господи,
Девета глава на Евангелието от Марк. И рече им: истина ви казвам, тук стоят някои, които няма да вкусят смърт, докле не видят Царството Божие дошло в сила. И след 6 дни Исус взе със себе си Петра, Якова, Йоанна и възведе ги
сами на висока планина насаме и се преобрази пред тях. Дрехите му станаха блескави, твърде бели като сняг, каквито белилник на земята не може избели. И яви им се Илия с Мойсея и разговаряха с Исуса. Тогава Петър заговори и рече на Исуса: Рави, добре е да бъдеме тук, да направим три седника, за тебе един, за Мойсея един и един за Илия. Защото не знаеше какво да каже, понеже беха уплашени. И яви се облак, да ги засени, и от облака дойде глас, който казваше: Този е моят възлюблен син, не го слушайте. И отведнъж, като погледнаха наоколо, никого вече не видяха със себе си, освен едного Исуса. А когато слязоха от планината, той им заповяда да не обаждат никому, що видяха, освен кога Син човечески възкръсне от мъртвите. И те удържаха тая дума, питайки се един други: Що значи това да възкръсне от мъртвите? И го питаха, като му казваха: А защо книжиците казват, че първо Илия трябва да дойде? Той пък им отговори и рече: Илия първо, като дойде, ще уреди всичко, а Син човечески, както е писано за него, трябва да пострада много и да бъде унижен. Но казвам ви, че Илия дойде, както е писано за него, и сториха му каквото си искаха. Като дойде при учениците, видя много народ около тях и книжиците, които се препираха с тях. Щом го видя, целият народ се слиса и като се стекоха, поздравяваха го. Той попита книжниците: За какво се препирате с тях? Един от народа отговори и рече: Учителю, доведох при тебе сина си, хванат от ням дух. Дето и да го прехване, тръжка го и той се запеня, изкърца с зъби и се вцепенява. Говорих на учениците ти да го изгонят, ала не можаха. Исус му отговори и рече: О, роде неверен, до кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го при мене. И доведоха го при него. Щом бесът го видя, духът го стресе, той падна на земята и се валяше запенен. И попита Исус баща му: Колко време има от как му стана това? Той отговори: От детинство. И много пъти духът го хвърляше и в огън и във вода, за да го погуби, но ако можеш, нещо смени се над нас и ни помогни. Исус му рече: Ако можеш да повярваш, всичко е възможно да вярваш. И веднага бащата на момчето викна и със сълзи казваше: Вярвам, Господи, помогни на неверието ми. А Исус, като видя, че се стича народ, запрети на нечистия дух и му рече: Дух неми и глухи, аз ти заповядам, излез из него и не влизай вече в него. И духът като изкреща и го стресе, и силно излезе и момчето стана като мъртво, там мнозина казваха, че той е умрял. А Исус като го хвана за ръка, изправи го и то стана. И като влезе Исус в една къща, учениците му го попитаха насаме: Защо не можахме ние да го изгоним? Отговорим: Той род с нищо не може да излезе, освен с молитва и пост. Като излязоха оттам, минуваха през Галилея и той не искаше никой да узнае, защото учеше учениците си и им казваше, че Син човечески ще бъде предаден в човешки ръце и ще го убият. И на третия ден след убиването ще възкръсне. Но те не разбираха тия думи и се бояха да го попитат. Дойдоха в Капернум и когато той беше вкъщи, попита ги: За какво разсъждавахте из пъти помежду си? Те мълчаха, понеже из пътя бяха разговаряли помежду си: Кой е по-голям? И като седна, повика 12-те и им рече: Който иска да бъде пръв, нека бъде най-последен от всички и на всички слуга.
И като взе едно дете, изправи го посред тях, прегърна го и им рече: който приеме едно от такова дете в мое име, мене приема. И който мене приема, приема мене и тогава, който ме е пратил. Тогава Йоан му отговори и рече: учителю, видяхме един човек, който в твое име изгонва шебесове, а не върви след нас. И му запретихме, защото не ходи след нас. А Исус рече: не му запрещавайте, понеже никой, който извърши чудо в мое име, не ще може наскоро да ме злослови. Защото който не е против вас, той е за вас. И който ви напои с чаша вода в мое име, защото сте Христови, истина ви казвам, няма да изгуби наградата. А който съблазни едного от тия малки, те, които вярват в мене, за него е по-добре да му надянат воденичен камък на шията и да го хвърнат в морето. И ако те съблазнява ръката, ти отсечи, а по-добре е за теб без ръка да влезеш в живота, отколкото да имаш две ръце и да отидеш в гената в неугасимия огън, дето червеят им не умира и огънят не угасва. И ако те съблазнява ногата ти, отсечи, а по-добре е за тебе хром да влезе в живота, отколкото да имаш две нозе и да бъдеш хвърлен гената в неугасимия огън, дето червеят им не умира и огънят не угасва. И ако те съблазнява окото ти, извади го, по-добре е за тебе с едно око да влезе в царството Божие, отколкото да имаш две очи и да бъдеш хвърлен в огнената гена, дето червеят им не умира и огънят не угасва. Защото всеки с огън ще се осоли и всяка жертва със сол ще се осоли. Добро нещо е солта, но ако солта стане безсолна, с какво ще се отправи? Имайте в себе си сол и мир имайте помежду си. Амин. Може да седнеме. Постепенно във всяка глава от Евангелието на Марка ние виждаме как Господ се разкрива постепенно пред учениците, за да могат да разберат кой е той, защото по това време почти никой от тях не е вярвал това, което той говореше, че е дошъл, че е Син Божий, че трябва да бъде разпънат на кръста, че трябва да умре, че трябва да възкръсне. И ето те се питат: кой е това да възкръсне? Как така ще възкръсне? И той се разкриваше постоянно пред тях, ходеше по водата, запретяваше на бурите. Но защо избра точно Петър, Яков и Йоан? Защото вие знаете, че и тримата бяха много самонадеяни. Те се искаха да покажат, че са повече от другите. Но не е само при тях това желание, но и когато те ги нямаше, точно тримата, и с пътя пък другите бяха се изговаряли кой е по-голям, дали Йоан е по-голям или те пък коментират кой е по-голям. И днеска този коментар продължава. Дали православните са по-големи, дали евангелистите, дали католиците са по-големи, миличките, слушах един пастир, защо да го крия миличкия? Немало християнство в България, докато не дошли евангелистите. И това ме амбицира да погледна за Сердихийския, извинайте, че малко се отклонявам, но трябва да кажем няколко думи, за Сердихийския събор, който се е състоял тук на територията на град София. Тогава се е казвала Сердика. Мисля, че бяха 344 епископи от целия свят. От Египет, от Мала Азия, от цяла Европа, от Армения, Грузия, Русия са дошли тук на събор. Е, България не е ли била християнска тогава? Пастирю, тогава не е ли била християнска България в 343 година? За да има тук световен, вселенски, значи световен, вселенски събор. И между другото, може да си потърсите, напишете си там вселенски събор на
Google и си прочетете, за да видите. Тук е било пълно с църкви в София, пълно с манастири около София, около София, нали, тук където загинаха тия грамотевица да ги удари, е било манастир Свети Никола градина, градинка. В момента има два паметници, единия е църквата света, храма света София, който тогава е съществувал. И там между президентството има едно малко църквичка. Това е от тогава. И това тук е било християни. И този мил пастир каза, че цар Борис заповядал с огън и меч да се покръстат всички християни, да се кръстяват, и тогава това християнство не било истинско. Та добре, че дошли от Англия и от Америка библейските дружества, да донесли християнството в България. Моля ви се, тук на територията, ама тогава не е имало България. Може да не е имало България, но тогава е имало Сердика, тогава е имало Средец, тогава сега има София. На същото место. Аз съм се родил на това място, където в 343 година е започнал този християнски вселенски събор. И тук е имало християни. Аз не съм дошъл от Волга, да се разберем. Никой не може да каже дали е. Ама тогава имало тук такива траки. И сега, ако намерят некъде някакъв артефакт, дето му казват, като изробят некъде нещо, което да е езическо. А, ето траките са били езични, те не са били християни. Обаче при разкопките 90-та година, при строежа на големите здания тук в квартал Лозенец, откриват, че там е имал цел комплекс, християнски комплекс, манастир, църкви, също под хотела Рила. Под хотела Рила е намерено църква. Тия църкви са от тогава. Така че да извиняват тия пастири, много съжалявам, но трябва да им кажа да внимават какво говорят. Тук на територията на България е имало християнство от 2-3 век. И винаги е имало християни. И не е верно, че това, което твърдат, че българите сме били езичници, нали, вервали сме в Перун, в не знам кой, и добре, че дошъл цар Борис, да заповядал всички наведнъж да се покръстат, и така станало, България станала християнска държава. Това, между другото, нали, вярвайте, че на територията на България имало християни от времето на апостолите до днес. И ще продължава да има християни, докато я има България. И няма да изкоренят буржуазните остатъци на християнството, защото вземах двама, когато ме уволниха от работа, останах без работа, останах без пари, тогава реших да дам апартамента под наем. Отидах на Възраждане, едно момче ме пита, квартирант ли търсите? Викам да, ами да тръгваме. Тръгнахме ние, обаче по пътя те започнаха да говорят на испански, викам, а вие не сте българи? Вика, да, ние сме мексиканци. И като отидаха у дома, нали, сега нямат иконите за идоли. И у дома имам една картина на Господ Исус Христос, тогава само тая картина имах, сега има много, всеки ми подарява, в Гециманската градина. И те като влезнаха в кола и погледнаха и се стъписаха и ме питат, ама в България има ли християни? Викам, аз съм християнин. Така ли? Ами знаете ли, вика, че нас ни събраха в хотел България или не България, ми кой беше, Шератон. И един, вика, представител на вашето правителство ни каза, че в България няма нито един християнин. Че християнските заблуди и суеверия
българския народ ги е очистил от България. И тогава вика жена ми, този Андрес се казва, си жена ми каза: Андрес, давай да бягаме от България. Аз знам, вика, чувала съм, че в Румъния има християни. И затова давай да бягаме в Румъния. И идваме и влизаме в един дом и се оказа, че в България има християни. И аз ги поведах на другия ден: тръгвайте с мене, айде по Александър Невски, а оттам католическата църква, а там в Новачо Киро. И те: леле, какви лъжци са тия вашите управници. Ама те не могат ли да разберат, че тия хора като влезат на територията на България ще видят, че тук има християни. България е разрешен проблема с буржуазните остатъци в съзнанието на народа. Разрешен ли е този проблем? И оттам идват проблемите на България, защото се опитват да унищожат християнството и няма да успеят. Защо? Защото има вас. Защото има такива като ма, които няма да се продадат. Затова няма да успеят. И така Исус се яви, се преобрази на планината, за да могат апостолите да разберат, че той не е такъв цар, какъвто те го очакват, цар на Израел, с огън и меч, да завоюва околните народи и те да станат, спомняте си, нали, защо им показва тия неща, защото един евангелист казва, че майка им Совия, а пък другия евангелист казва, че двамата брата Яков и Йоан казали на Исус: искаме нещо да поискаме, кажете какво искате. Единия да седне отляво, другия отдясно в твоето царство. Не знаете какво искате. Не знаете какво искате. Защо? Защо го искате? Защото те вярват, че той ще бъде цар като обикновените царе. Единия ще стане министър на отбраната, а другия министър на финансите. Нали? Не знаете какво искате. А ние знаем от Евангелията какво се случи, когато Исус се възнесе, седна от дясно на Бог Отца. И един от апостолите иска да измести Бог Отец и той да седне там. И интересно е, че Исус ги събира, точно те ги води на планината, те ги заведе и в дома на Яир, да видят възкресението, да разберат, че той не е такъв цар, за какъвто те го мисли. За съжаление, от както му казах, може би брат Валери от Германия не ми се обажда, нали, негов приятел, да ви запознаме там с него приятел, аз не искам такъв християнин, такъв Христос, не мощен, който да се го разпънали на Христа. Аз искам християна Христос да бъде такъв, че да помете всичките си врагове и да наложи волята си над целия свят. Е, такъв християн, такъв Христос ние не познаваме. Още не го познаваме. Ще дойде и такъв. И такъв ще дойде. Но ние познаваме този, който плати за моите грехове. И сега, когато пеехме тая песен, аз усещах присъствието и помазанието на Святия Дух, че това е истината. Че това е истина. За нас умра, за нас страда, за нас беше бит, за нас беше разпънат, за нас беше опрът, за нас беше му сложени тъмен венец на главата. Бит, разкъсан, някои са изброени над 90 удара с камшик по ударите, които са отпечатали на плащаницата. И всичко това той го изтърпя за нас. И ни предупреди, че и ние ще бъдем гонени, и ние ще бъдем оплювани, и ние ще бъдем клеветени, и ние ще бъдем избивани, и ние ще бъдем, и ние знаем през вековете колко християни са били избити. Днес мисля, че празник на Анани, на апостол Анани, той е от 70-те апостоли и той е загинал като мъченик, който отрещна апостол Павел, нали, в Дамаск,
и му, Бог му каза, иди на улица права, ето там има един тарсянин, който се моли, положи ръце върху него и той ще види колко има да пострада заради мене, това че гореше християните, защото ми е избран със съд и не може да се унищожи християното. Ето един гонител, Исус го среща на пътя и му казва, ти ще ми бъдеш апостол. И това е великият апостол Павел. И така, той се откриваше на апостолите, за да разберат, че той не е цар от този свят. Не е цар от този свят. Но виждаме с каква наивност апостол Петър казва да направим три седмици и тук да си живее Мойсей, а в другата да живее Илия и третия за тебе и тук да си живеем на планината, нали? Заедно с Мойсей. Не може да се опомнат, да се осъзнават, да разберат, че това става, че тия неща са духовни, не се отнасят за този, за този свят. А той бърза да им уреди квартира и на Мойсей, и на Илия и не могат да разберат, че те нямат нужда от такава квартира. Затова Исус се откри да видят, но им заповяда на никого да не казват това, което им каза, че Исус ще възкръсне. А те се питаха какво е това да възкръсне, но пише тук, че те са изпълнили това, тая негова заповед на никого, не са казали, че Исус ще бъде разпънат и че ще бъде и че ще възкръсне. И оттам виждаме, че Исус слиза от планината заедно с учениците и тия фарисеите винаги обикалят, търсят къде да го намерят, да се препират, да го обвиняват и какво, както и днес атеистите търсят, роват, да се препират, да доказват, да се опитват да ми обясняват, че аз съм се заблудил, че Исус Христос е мит, че Исус Христос е като крали Марко и като ги попитам, обичате ли го? Мразиме го? Защо го мразите? На как може да мразите нещо, дето го нема? Мразите го, защото го има. Мразите го. Учителю попита книжиците, но книжиците не отговориха, а един човек го попита ги за какво се препират и какво искат. Но един човек от народа го рече, учителю, доведох при тебе сина си, хванат от ням бяд. Дето и да го прихване, тръжка го и той се пени и скърца с зъби и се цепелява. Говорих на учениците ти да го изгонат, ала не можаха. А защо не можаха? Защото срещнали един, който изгонва бесове и те му запретили. А защо са му запретили? Защото те са по-големи от него. Ето това по-големи продължава и днеска. И днеска продължава кой е по-голем. Те са по-големи от него, ама не можаха да го изгонят. Нали? А он, който не следва тях и който не е член на, техното, на техната църква, на която Исус е пастира, нали? Не е член, а некъде на друго место в Исусовото име, изгонва бесовете, му забраняват. Забраняват. И така, какво каза Исус? Какво им каза? Да му забранят ли? Не. Не му забранявай. Не му забранявайте. Нека ме чуе професор Желек. Забранявам ти да се молиш за болни. Забранявам ти да проповядаш. Не можеш да ми забраниш. Как така не мога? Това не можеш. Не можеш. Което Господ разреши. Защото Господ ми каза да проповядам. Господ ми каза да полагам ръце за изцеление на болни. Полагай ръце за изцеление на болни. И аз се противя и казвам, Господи, има си пастири, свещеници, това не е моя работа. Тогава ми казва, помириши си ръцете, помириша ги, миришат ми на аромат някак. Кой ми е помазал? Казах ти да полагаш ръце. Казах ти на тебе.
Така че, професор Желев, извинявай, но няма да стане твоята, ще стане Божията. Ще стане Божията. Забраняваме, но ето и той. По същия начин. 2000 години са минали, а защо ми забраняват? Защото аз не следвам него. Аз не съм от православната църква и не съм от неговия там, неговата енория. А и тогава, ако съм от неговата енория, пак може да ми забрани, защото след изцелението на Здравка Петрова и на Ксения и на Снежана, те отишли при един архимандрит, радостни си са изцелени и той ги изгледал много строго и им казал: той е човек, Петър Левет, няма да го поздравявате повече. Той не е истински християнин. И те идват и казват: какво да правим? Ме викам: каквото искате, мен няма да ме боли, като не ме поздравяват. И ако ме поздравявате, благодаря. Ако не ме поздравявате, това си е ваш проблем. Не, не, не. Ще те поздравявам, ама на него няма да му казвам. Защо? Защото още мислят кой е по-голям. Кой е по-голям? Исус им казва на апостолите. Кой е по-голям? Взема едно дете и каза: ето, който се измири като това дете, е по-голям. Защо? Защото децата са искрени. Децата не може да ги излъжи. Ние се лъжеме, възрастни. Обаче децата са искрени и затова усещат, когато някой ги лъжи. И усещат, когато някой ги уважава. Децата усещат кой човек обича децата. И веднага тичат при него. Те усещат в духа си, защото са чистички. И още какво им каза на апостолите? Който иска да бъде първ, какъв трябва да стане? Последен. Който иска да стане голям, трябва да стане слуга. Ето аз, който по-късно ще чуем, когато им измиват краката, казвате, че съм учител и Господ, и така е. И аз, който сам Господ ви измих краката и вие сте длъжни един на друг да миете краката. Мисъл да служите един на друг, да си помагате. И когато попита за какво се препират, обади се веднага този човек. Бащата на това уче, ако можеш, стори нещо. Нали? И той какво му отговори? Тук отговарям на тези, които казват, може и без вяра. Какво каза Исус? Ако можеш, повярвай. Всичко е възможно за ония, които вярват. Ако можеш, повярвай. И какво направи бащата? Вярвам, Господи, помогни на моето маловерие и на моето неверие. Помогни ми, вярвам, ама до некъде вярвам. Помогни ми. А самия факт, че той го е довел и търси Исус, за да изцери сина му, това означава, че той му вярва и затова отива при него. Затова отива при него. За кой ми се обади някаква сестра с нощи и ето забравям. Мисля, че ми записвам. Лекарите си казали, ние сме до тук. Ние сме до тук, обаче Господ продължава да изцелява, когато лекарите са до тук. Лекарите и някои, нали, брати му ми направи една забележка, че някой е станал тук и говорил против нещо. Медицината, медицината така, медицината иначе. Ние не отвърляме медицината, моля ви се, това нямаме нищо общо с такъв фанатизъм. Падаш, чупиш си крака и къде ще отидеш? Къде ще отидеш? Ще седнеш там и ще кажеш в църквата и ще кажеш: пастиро, и цари, превържи ми крака и гипсирай ми крака. Ми тичаш в болницата. Не може да отпърваме медицина. Но където медицината не може, повече там идва Господ. Защото е какъв? Лекарът над лекарите. Той е на лекарите и на техе. И те боледуват, и те се лекуват, а и те ходят и търсят спасение от църквата и от Господ. Ето мен ме извика един в раковата болница, ме извикаха директора на болницата в Балчик, доктор,
не помня как се казва, събрал се. И аз му казвам, докторе, много е трудно да се проповядва и да се благовества на лекари, защото вие трябва, искате всичко да си го обясните с движение на молекулите, на клетките, на системите. И той вика, говори, говори, аз не вярвам на медицина. А викам, как не вярваш на медицина, да ти си директор на болница и не вярваш на медицина? Абе, аз вярвам на медицината, ама много, много и не имам доверие. Защо и ми разказа, аз съм ви го разказвал, той е случай. Доведоха, вика, двама пациенти с пукани апандицити. Оперирах ги и двамата. Единия, първия го оперирах, той се оправи, оздравя, донесе ми един букет цветя, едно шево виски. Докторе, благодаря ти за грижите, благодаря ти, благодарение на твоя труд, на твоите грижи, аз съм жив. Прибира се дома, вика, отваря си апартамента, пада на прага и умира. Неко тромче влезнал в сърцето, инфаркт и умира. Другия пък, аз го познавам, професор, и двамата професори от Софийския университет, Христо Бояджиев. Докараха го, пукан апендицит, перитонит, целия вътре, вика, разрезах го, изкарах му вътрешностите в една тава и викам, дайте запомни топла вода, почнете да биете тука и оперирам, нали? Работа си, моята работа, но си викам, от това човек няма да стане, ама ние сме задължени да направим това, което ние трябва да направим лекарите. Но не вярвах, че това човек ще оцелее. Зашив го и професор Бойчев, и сега е жив и здрав, и сега в момента е жив и здрав, аз го познавам. И той вика, доктора ми казва, разбираш ли, че ние работим лекарите, но живота го дава Бог. Живота дава Бог и той казва кога да си го вземе. А не кога доктора. Кога доктора може да му пие една инжекция, да го отрови, ама и тогава може да оцеле. Защото Господ казва, ще изпиете нещо смъртоносно и то няма да им навреди. И моите врагове много добре знаят, че са ми давали отровни работи, са опитвали да ме ликвидират, обаче ето стоя жив. Защото Господ е казал, зависи не от човеците, а от нас. Но, между другото, Господ ни предупреждава, некои от вас ще ви убият. Едни ще ви гонят, други ще оплюват, трети ще ви бият, а некои от вас и може и да убият. Но блажени са тия, които умрат заради Господа, защото техната награда ще бъде голяма на небесата. И така, доведете го. Доведаха го и когато дойде момчето при него, беса го тръщна на земята и той се запени и се тръщкаше на земята. Сега има такова мнение, за съжаление, слушам и от българска християнска телевизия, че когато някой пада на земята, това означава, че той е изпълнен със Святия Дух и на това пада. Вие вярвате ли? Изпълнен е от Святия и като каже верих им така, и тия хора, дето са пълни със Святия Дух, падат на земята. Обаче брат Жоро ми изпрати по скайпа да видя как Кашпировски, който не е християнин, прави същия номер. Абсолютно същ. Казва така и аудиторията е на земята. Отидахме аз, брат Лазар и брат Антонио при един такъв, който полага ръце и хората падат на земята. И Лазар излезна напред, той положи ръце на него и той пада простата на земята. Положи ръце върху Антонио и Антонио пада на земята. Дойде при мене, положи си ръцете и почна да ме бута. Викам, не ме бутай. Ама отпусни се и те му превеждат там. Мисля, че някоя сестра му превежда. Ама той вика да се отпуснеш. Ама аз съм се отпуснал, ама да не ме бута. Ама ама отзад ме дърпа. А викам, вие отзад не ме дърпайте, а и той да не ме бута. Нека положи ръце, ако падна, да падна. Обаче не паднах.
И го питам сега, брат Лазар, брат Лазаре, какво беше бе? Изпълнение? Имаше ли изпълнение със силата на Святия Дух? Ма вика, нищо не беше. Е, що лежиш на земята? Ама те лежаха доста време там. Ама що лежите бе, Антонио, що лежите на земята? Ми не знам. Ама как не знаете бе, ставайте веднага бе. За кое това? Външни ефекти. Ама тук при това момче не беше външен ефект, защото се запени. Той е дух, излиза вече. И той с запеняне излезе. Така излезна духа от Петромир. Като започва да бълва една пяна, е там беше в там от другата сграда, напълни един зелен такъв леген с пяна. И страмари, вика, оле, какво да правя? Не смея да го пипне. Викам, не се бой. Не се бой, е, сега ще го изсвърла там в туалета. И Петромир, ох, олекна ми. И казва, усещах, викам, какво ти беше преди това запеняне. Тука, вика, от дясната страна, като че ли имах един грамаден камък. Толкова много ми тежеше. И сега, като излезна тая пяна от мене, ми олекна. Ми олекна. И днеска нещата са същите. А майор Николов казва, забранявам ти да се моли за болни. Викам, не може да ми забрани. Има едно нещо, което Държавна сигурност не може да забрани. Как така не може? Не е така. Не може да забрани на хората да се молят. Ама аз ти забранявам. Ама не можеш, викам. Защо? Ама защото може да ме стоиш в една клетка, да ми стоиш лепенка на устата и аз пак ще се моля. Аз в ума си, в сърцето ще се моля, бе, не можете да ми забраните да се моля. Забраняваме. А защо забранявам? Защо забранявате? Нали хората трябва да оздравяват? Вие нали искате хората да са здрави? Доведете ми го тука. И те го доведаха. И като видя, че се стича народ, запрети на нечистия дух и рече, дух, неми и глухи, аз ти заповядам, излез из него и не влизай вече в него. Ето е нещо, което много от тия, които се молят, не казват, не влизай, не се връщай. И духът като изкрещя и го стресе силно, излезе момчето, стана като мъртво и мнозина казваха, че той е умрял. Но Исус като го хвана за ръка, изправи го и то стана. Защо не можахме ние да го изгоним? Този род не излиза освен чрез молитва и пост. И затова не трябва да се чудиме, че някои се молили за някой човек, обаче нямало резултат. Има някои особено жестоки такива духове, при които е необходимо и дълга молитва и пост. Вече говорихме за кой е по-голям и това да запомним. Който приеме едно дете в името на Исус, мене приема. Който приеме един странник в името на Исус, мене приема. И сега един брат ми разказа, че е решил, сега той е Стилиан, търси обувки, там където работи с електрожен и търси някакви стари обувки, някои брата, кои има по-големи. По-голем номер, вика не нови обувки, но там за работа. Обаче 44-ти, 45-ти номер. Ако има такъв някой брат с по-голем крак. Панталей има такъв крак, но той го няма между нас май. И той брат казва, реших да подаря ни обувки на един сиромах, вика и му подариха ни обувки. Абе те бе ги позакърпил така, но стари, от преди 5-6-10 години, може би, и вика, маза ти подаря ни обувки. Подарих му, вика, обувките. И вечерта, вика, коленича да се моля, и като се моля, пред мен обувките. И като погледнах обувките нагоре, гледам Исус Христос. Обул съм Исус Христос с моите скъсани обувки. Така че, когато подарявате, давайте все едно, че давате на Исус.
А не това, дето не ви трябва, не че ги свърлите на буклука, дай да го подарим на някой сиромах. И на друго место казва, а който приеме пророк в името на пророк, пророческа награда ще получи. Който приеме ученик в името на Христов ученик, ученическа програда, награда ще получи. Затова е важно да приемаме християните, не да ги ругаме и да ги хулим, и ти не си от нашите. Оплака ми се, изплака едно момиче, покани ли ги там в Пенесата да църква, нека ме чуят. На Бачо Киро, някакви младежи там. И едно от момичетата тръгнало с тях. И когато отишли в дома на пастирската жена, те му казала, теб не сме те канили. И то се върнало и дойде при мен и почва да плаче. И не съм я питал, но сега питам такива. Като не сте я канили, какво значи това? Кого не приехте вие? Приемат само тия, които им харесват. Тия, които са с златен пръстен, добре облечени, хубави костюми, а другите, те не сме те канили. Ако не се лъжа, и той ми се оплаквал и на Петромир, че са отишли в някакъв дом, на някакъв роден ден, имен ден, и на него му се казали, и те не сме те канили. И така, Господ да ни е на помощ. Един ден бехме на погребението на Светлана. Това беше едно момиче, което Бог го изцели от глупост, но след това бабата Еклисиаст пише, ако некой е дал оброк пред Бога да побърза да го изпълни, защото Бог няма да остави ненаказан оне, който обещае нещо пред Бога и не го изпълни. И аз съм свидетел, когато в църквата Александър Невски влезнах и там една сестра дойде и вика, брат Петре, една жена много плаче тука, може да я заговорим. И викам, добре, отидах при нея, викам, какво има сестра, некой е починал и смъртен случай. Не, вика. 24 професори са се събрали на консулт и са казали, че моята внучка Светлана е болна от болест, която няма изцеление за нея. Ако някъде по света има лекарство, или знахар, или специалист, или клиника, която може да излекува тая болест, ние ще й помогнем. Но ви казваме истината. В световната медицинска практика няма изцерен човек от тая болест. И аз си казвам, сестро, аз обаче ти казвам, тук се намираме в Божия храм. Аз вярвам на тия 24 професори, че в световната медицинска практика няма човек изцерен от тая болест. Но аз ти казвам, че в Господната практика има изцерен човек от такава болест. И тя казва, какво иска да кажеш? А викам, ти християнка ли си? Вика, християнка съм. Вярваш ли? Вярвам. Мъртвия Лазар беше от 4 дни в гроба. В световната медицинска практика има ли случай някой от 4 дни да е бил в гроба, запечатан там, разлага се, мирише вече и световната медицинска практика да го е изцерила? Еми няма, еми няма. Ама световната, в Господната практика има. Лазар възкръсна. Може ли да дойдеш у нас? Може. Молихме се и Светлана оздравява. Светлана, ама тя, когато каза, може да дойдеш у нас, каза, ако Бог изцери внучката ми, нека ме чуе сега надежда, тя ще ни слуша. Нейните внуци сега са в болница. Един е в кома от наркотици. Да се молим и ние се молихме. Обаче, ако Господ изцери това момче и го освободи от цигарите и от наркотиците, тя трябва да отиде да каже на лекарите, докторе, помниш ли, това беше моята внучка. И тази жена запряна каза пред мен и пред Бога. Аз ще отида и ще кажа на всеки един от тия 24 професори. Вие казахте, че е невъзможно, че няма изцерен болен от тази болна.
Но ето, Светлана е здрава. И Бог е и цели. Тя беше ученичка 9-ти клас. Завърши висше образование, стана на 29 години и тогава Светлана се е разболял бъбречна недостатъчно. И тогава дойде при мене брат Цветко Траянов и каза: сънувах сън, че Господ ми каза: иди при Петър Велев и двамата отидете в дома на Светлана. И той идва у нас и ме пита: какво ще правим там? Нали тя и царяна, какво да правим сега, за какво да ходим? А викам: не знам бе, братцето, не знам. Отиваме, сядаме в кухнята. И той пита бащата: Викторе, има ли Бог? Има. Танке, има ли Бог? Има. Запрана, има ли Бог? Има. И Бог верен ли е? Верен. Обаче ако вие сте, той не знае нищо за това обещание. Той не знае нищо за това обещание на Бога. Ако сте дали обещание пред Бога, изпълнете го, защото Господ не се шегува с такива хора, които обещават и не изпълняват. И тогава аз се сетих и казах: ти ходи ли при професорите да им кажеш, че това не е? Ами не съм. Утре взима един букет цветя и една кутия бомбони и тръгвай. Първо отиваш при това професор, който е казал тия думи. Вика, това професор се казва Аструб и е еврей. Викам първо при него. Отиваш с една кутия бомбони, един букет и казва: докторе, помниш ли ти каза, че световната медицинска практика не ми е царен човек от глупост? Моята внучка Светлана е жива и здрава. Отивай! Обаче тя не отива. Отивай, бе, жена! Втори, трети ден. Тогава я извикали от партията, дали и пари, дали на нея пари, защото мъжа и беше командир на партизански отряд. Светлана е внучка на командир на партизански отряд. Извикали я партията и казали: какъв шум дигате вие около вашата дъга, какво е царение, глупости? И тя не отива. И се влошава. Бъбречна недостатъчно, ще я сложат на какво веща? На хемодиализ. Абе, отивай бе, жена бе. Бащата идва тук при нас. Молиме се с дрешка. Един ден нямаше никой от тях. Молиме се, в този салон беше 84-та година, ако не се лъжа, или пета. И става една сестра, дойде при мене и казва: брат Петре, дава ми се откровение, но не смея да го кажа пред църквата. Може да ти кажа за Светлана какво? Чух и вярвам, че от Святия Дух, понеже не изпълни бабата откровението, а обещанието, сега ако иска внучката втори път да бъде изцерена, трябва да напусне партията тя и майката на Светлана. Трябва да напуснат тая партия. А Янко, който почина на Ценка, стана и каза: брат Петре, казва ми се, в този дом има червен байрак, червения байрак да се изхвърли от къща. И аз отивам. Имаше някакви избори преди да Желю Желев и Пирински беше. И те гледат телевизията и бабата говори Желю Желев, тя се присмея и вика: ха, това Желю жабата. Желю жабата му викали комунисти. И след това излиза Пирински: а, моето момче, ти да ни станеш президент, ти да ни станеш президент. Светлана седи на един стол и вика: бе бабо, а бе майко, и той е българин, и той е българин, бе. Не, не го искаме то. Не го искат, ама той стана, нали? Пирински. И аз трябва да кажа за тия хора, че трябва да напуснат тая партия. И им казвам: спрете го това телевизор. Идвам от събранието. Дадаха се две откровения. Дадаха се две откровения. Една се справа и те и ми каза: понеже, Запряна, ти не искаш да изпълниш обещанието си, ако искате Светлана да бъде изцелена от бъбречна недостатъчност, вие двете, майката и бабата,
трябва да напуснете партията. А другото е, във вашия дом има червен байрак, това байрак, аз го видях, това червен байрак, защото искате Пирински да стане президент. И те се замислиха. Мислиха и по едно време майката казва, не може да напуснем тая партия. Тая партия, ние сме, тя е била в младостта ни, в живота ни, тая партия не може да я напусне. Бълцани на дъщеря. И викам, аз ви казвам, Бог не се шегува, че ако вие не напуснете тая партия, Господ ще си я прибере Светлана. Светлана ще си премине, тя си отиде при Бога, а вие двете може да се водите на друго место. И си тръгвам. Тръгвам си и след два дни ми се обажда, Светлана е починала. Светлана е казала на майка си, майко, настигни Чичо Петър, тя ми е Чичо Петър. И му кажи, че напускате тая партия. Ма за какво е тая партия? Бе, аз умирам, ей. Аз усещам, че сините ме напускат и умирам. Не мога да напусна партия. И на погребението, когато бехме на погребението вече, нали, когато спускат Светлана в гроба, тя дигна ръце и каза, Господи, защо ми е сега този живот повече? Много късно. Късно. За партията. Не е верно това. Е, това са фактите. Тя не иска. Това са фактите. Не е искрено. И затова ви казвам, ако не давайте оброци пред Бога, дадеш ли оброк пред Бога, направи всичко възможно, но го изпълни. Изпълни го. А и сега, когато Господ каже, махайте се от тази партия, бе, спасявайте се, бе, ето Крум е свидетел. Круме, така прави, Паркинсон, Круме, шали се на партията, да, трябва да я напуснеш, да те изцери Господ от Паркинсон. Ама как, еми те така. И дъщеря му, оп, извади там от някакви чекмеджета, извади две партийни книжки, едната на БКП, другата на БСП. А той членува и двете. И плаща по 20, аз отворих да видя, по 20 лева членски внос всеки месец. На тия партии. А те са една партия. И тя, и му викам, трябва да ги париш колкото за Бога, трябва да ги скъсаш и, ма как бе? И отиде някъде дъщеря му, донесе една така голема ножица, прат, тя, ай, какво правиш бе? Е, сега ще ти кажа какво правиш, забрах и, айде, колкото за Бога. И след два дни идва на Болина Ривада и седи на първия ред. А вика, ти не ме ли познаваш? Ма кой си ти? Ма гледай бе, няма го Паркинсон. Ама Паркинсона си отиде бе, няма го. Отиде си партията, отиде си и Паркинсон. За съжаление, с тия две жени, не искаха тази жена специално, не иска. А, ходеше на църква, ходеше на Бачо Киро, ходеше на доктор Лонг. На доктор Лонг се събирали там. Събрали се на доктор Лонг и се молили. Наистина Светлана беше много красиво момиче, хубаво момиче, красиво, младо момиче. И те се молили, милите сестри, Господи, прибери си, защото е много млада и хубава и ще натрупа много грехове. Това са убийци. А бабата се молила да бъде волята ти, Господи, да бъде волята. Ама това при първото й царение, да бъде волята. И аз се срещам тая ръководителка на тия женско събрание, доктор Лонг, а тя имаше син Любомир, тя ходеше и на Бачо Киро. Вика, може да дойдем у вас да се молим за сина ти Любомир. Защо? Еми, защото той е млад и хубав, ще натрупа много грехове. Бог да се го прибере. Тя, какво иска да кажа? Викам, това искам да кажа. Когато е за сина ти, знаеш как да се може. А когато е за чувството дете, да се го прибере, Господ. А това е убийство, бе. Това е магиосничество. От тогава тази жена, като ме види на тротоара, минава от другата. Не ме поздравява. И с претенции, новородена, кръстена, Святия Дух, много големи работи. Господа си я прибере. И така, мили брати и сестри, ако дадете оброк пред Бога, не бързайте, не се бавете да го изпълните, ако има такъв. И по-надолу да продължим. И който само ви напои с една чаша студена вода,
в Могиле, защото се Христови, истина ви казвам, няма да изгуби наградата. Изглежда, че тия араби в Египет знаят този стих, защото когато им казах, че съм християнин, те започнаха да ми носят. Един ми носи грозде, друг ми носи диня, друг ми носи портокали. Викам, какво бе, аз да не съм родилка, бе, какво правите? И те вика, не, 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 ти си човек на Аллах. Щом си християнин, ти си човек на Аллах. Тия араби няма да си загубят наградата, че са ми донесли тия неща в канцеларията. Като пътувах в пустинята, забра ми колата, спрех на едно место, имаше нещо, някаква къща, излезна там един мъж и аз му казвам Майя, Майя вода. И той вика, момент, и отиде и носи едно канче, викам, това с едно канче вода ли? Обаче след малко пристига жена му с една бъчва на главата, така едно клати, донеси човека и му казвам, трябва да ти плата водата, трябва да не. Това е заради Аллах. Заради Аллах. Аллах е казал на пътник, който е закъсал, да му помага. Да му помага. Така ли е сега при нас? Не. Не е така. Не, минаваме и аз минавам. Минах по край. Ама видях, че обърнал се там на гроба на зад Саранци, една кола се обърнала, но и също место се обръща там на един такъв 180 градуса завой. И мислех да спирам, но като видях, че има от път на помощ, викам, а те са дошли, ще му помогнат този човек. Но имам случаи такива, където бях с баща ми, москвича, викам, спирай! Викам, защо? Не видя ли? Какво да видя? Абе не видя ли ме? Има обърната кола, бе. Не видя. Длъжен си да видиш. Къде гледаш? Ще гледаш не само пътя, ами ще гледаш от леви от ясно. Трябва длъжен си всичко да видиш. Спирай! Прех ме една обърната, една заст обърнат. Хората вътре, измъкнахме ги в канавката и баща ми застана на шосето, дига ръка, никой не спира, никой не спира. И какви са тия хора? И той застана на средата на тая лосовата линия, каза така и те почна да спират. Дойдоха, събрахме се, няколко мъже, о-хо, качихме колата на шосето, пробвай дали работи, работи, качиха се хората, айде, чао. И баща ми вика, какви хора станахте, бе? Абе, какви хора, бе? Ние на времето да се срещаме, шофор, нещо да има помощ, ме нагад спираш. Колега, колега, имаш ли помощ от нещо? Имаш ли? Да, имам помощ, едико. Веднага помагаме с един от вие, какви хора станахте, бе? Какви станахме? Станахме като левитина и като свещеника. Минава по край него. Ей, как е пострадал този човек? Какви лоши хора имат? Айде, заминава. Заминава. И така, ако дадете една чаша студена вода на един човек, който е сиромак и каже, аз съм християнин, няма да си изгубите наградата. Обаче идва и страшното предупреждение. Ако съблазните един такъв, по-добре е да си върнете воденичен камък на врата и да се хвърлите в морската дълбочина. Ако съблазните някой, и затова ако те съблазне, ръката ти отсече, ако те съблази ногата ти отсече, ако те съблази окото ти, извади го. По-добре е да влезеш в Божието царство без един крак, без една ръка, без едно око, отколкото да отидеш в гената огнена, дето черви им не умира и огъня им не угасва. Исус не се шегува, това е истина.
Това е истината за гена огън. Черва е им не умира и огън им не угасва. Тук я нема Поли. Поли е сънувала един ден колега и самоуби, не знам дали помните. Като е решил да се самоубива, защо трябва да убива други хора? Челен удар. Лезнала е в насрещнето, челен удар и на место. И са намерени на бюрото му прощално писмо. Решил е да самоубие. И като ще самоубиваш, пърли се в някаква пропаст. Защо ще удаш челно в другите, да убиеш други хора? И тогава тя го сънувала, че се намира в огъня, гори и вика, тук не мога да издържам, не мога. Гори. Там са самоубийци. Ще му се наложи да издържа. Исус не лъжи, като казва, огън им не умира. Затова много трябва да внимаваме да не съвлазним некого. Та с ръка ли ще го съвлазним, с околи, с крак ли ще му сложим крак, защото аз съм се учил, като тренирах бокс, там се учахме боксорите едни и други как да се биеме по улиците, като стане бой. Първо вика го риташ крака или го риташ крака да се наведе, да климне на една страна и тогава удар тук в зъбите и той пада. Не съм ударил ни един, ама съм мислил някой да го удари. Даже и повядал, вича е тоя Тошко, дето бръщолевеше тук разни глупости, вънка си помислих, да горите и да му шибна един песник, да се просна на земята и да мокне. Обаче, с крака по-добре да коресна, отколкото да ритам хората. По-добре да си с един крак, отколкото да удреш, отколкото да пишеш доноси. Много от тия предатели, които са в ада, се изпреминаха, сега сигурно си спомнят тия думи и дявола им ги припомня. Вие не помните ли, че Исус беше казал, ако те съблазна, ръката отсечи. Отсечи си ръката и не пиши доноси, не доноси, а те пишат дописки, за да не дойдеш тук. А ти пишеш дописки. Защо ги пишеш тия дописки? Да станеш по-голям, да станеш пастир, да станеш младика. И като станеш, айде, там. Където огън и не угасва и червене и не умира. Добро нещо е солта, но ако солта стане безсолна, с какво ще се подправи? В Матея пише, ще я хвърлят и ще бъде търсена от човеците. Имайте в себе си сол, мир имайте помежду си. С това завършва тази девета глава от Евангелието според евангелист Марко. Ако имате въпроси към тая глава, питайте. Небето ще бъде пълно с разведени, които са покаяли и с неразведени, които не са се покаяли, ще отидат в ада. Защото не зависи чак толкова от това. Важно е, нали? Важно е, Бог казва, което Бог е съчетал човек да не разлъчва. Но има хора, които казват, че не може да се живее, не може да се издържа. Една сестра на бача Киро идваше, хубаво момиче, девица, девствена, ожени се за един младеж, който му я препоръча пастира, ожениха се и той се оказа, че е служител на държавна сигурност. Паща е за класата на земята, написал, сложил един лист и един химикал и казал, пиши сега тук на листа. На първо место в моя живот е моя съпруг. На второ место в моя живот е моето семейство. А тя написала, на първо место в моя живот е Бог. Бой, ритници, бой. И как да живее с този човек? А вие ми кажете. Да живее, да я рити, да я тормози. Сега, аз не съм ми казал, развеждай се, но аз се попитах. Абе, ви сега, може да е агент на държавна сигурност, да е служител на държавна сигурност, ама па нема ли нещо добро в него? И това е, абе, иначе е много добър, бе.
Абе, много добре вика иначе. И на хората услугва, и обаче вика, като стане дума за Бога, повеснява. Като той е добър човек, като злобе и бие. А викам как се толкова той те е прибил от бой на синил ти и тя си го харесва. Ама той е брат пастир, той не знаеше и с кого я запознава. И затова не мога да се бъркам, обаждат ми се по телефона момчета, момичета. Запознай ме с някоя момиче вярващо, викам, не, не, вие си се запознавайте. Там не мога да се бъркам, да не стана, да не се заплета. Добре, има ли въпроси към прочетеното слово? Кажи. Господ казва, че ние сме учениците, но това да се пренася и насам. Ние сме солта. Да. По-късно казва и святия апостол Павел говори за кваса, новия квас и така. Но смисъла на това, защото някои го бъркат с кваса за причастие. Че трябва да е квас. Да, новия квас и така. Да, и трябва да има сол в... Смисъла е различен. Съвсем различен. Няма нищо общо. Но аз не знам дали бехме с Димчо. Варна има един пастир, проповядва хубаво, проповядва, така е височа. Как се казваше, не мога да се сета. Ти ще се сетиш, ако... И ние бехме там във Варна и той говори много хубаво и сега вчера го слушах и се сетих, нали, че той само хубави работи говори. И като свърши събранието, имате ли, има ли някакво откровение, нещо да ме викам, имам откровение, че ти поднасяш тук на хората хляба, ма и поднасяш им и такива пасти. Торти, пасти. Живко тонче. Послаждаш го словото, вика. Да. Нема сол. И вчера, като го слушам, точно така проповядва. Само хубавите неща, само хубавите, само хубави работа. Не бойте се, Бог е с нас, ние така, да, само хубавите работа. Ама, тук пише, че трябва да има и сол. А тази сол каква е? Да ни посоли малко. Истина. Да ни посоли словото. Ето е, той как ни соли? Внимавайте да не съблазните некои. Ако некои съблазни, знаете какво може да му се случи. Трябва да има и сол. Ама и мир имайте. Говорете и за хубавите неща. Ама не само хубавите неща. Кой ми донесе светло, ми донесе нека проповедник. Всичко е решено. Всичко е платено. Християни, за вас всичко е платено. Отивате все едно в ресторанта, седате, ядете и пиете и сметката е платена. Исус е платил всичко, не се притеснявайте. Максим Асенов. На пробуждане, да. Максим Асенов е, и ми го дадаха да го чета. То е платено, ама трябва да си платиш и ти, да се смириш, а не да се перчиш. Да се смириш и да го приемеш, и да приемеш така както е, и като го приемеш, какво трябва да правиш? Да отидеш, да отидеш и да проповядваш, и да обикараш света, и да... И какво да наследиш? Какво да наследиш? Гонения, заплювания, хули, клевети, лъжи срещу тебе. Клевети, измами и лъжи. Добре, спираме до тук, защото имаме да се молиме, а има и доста бележки, ще ги прочета. Да се молим с сестра Надя за изцеление, в момента е в болница. Надя, дето внуците, да, Надежда, нейните внуци, нейния внук е в болница също, но е от предозирал наркотиците и е в много тежко състояние. Да се помолим за Божидар, внук на сестра Кинка, да си намери портмонето. Ние се молихме вече, но още не е намерено портмонето. И за баба Златка, майка на сестра Литка, която в реанимацията с възпаление на бъбреците. Сестра Златка е
са в реанимация. За Диана и Екатерина, вярващи в Бога за здраве, пазителство и целение. Благодаря ви, брати и сестри, от църквата в Асеновград. За брат Георги, вярваш в Бога за здраве и целение от тежък диабет с много осложнения. За брат Нико, вярваш в Бога за здраве и целение от тежък диабет с много осложнения. Благодаря ви, брати и сестри, диабета е демон. За Екатерина, за утвърждаване в работата и за съпруг. Благодаря ви, брати и сестри, от църквата в Асеновград. Ако има нещо, се даде откровение, после да се запишат. Скъпи брати и сестри, моята нужда за молитва е за сина ми Максим, който е в комуна в Испания. Моля за божествено изцеление от диагноза параноидна шизофрения. Сестра в Господа Бойка, параноидна шизофрения, това момче е в комуна. Това става с тия... Искам да ви кажа и това, че преди малко ми се обади една сестра и ме пита по телефона, преди да дойда. Може ли да употребявам тия какви беха лекарства? Метадон ли? А? Метадон ли или? Не, не, не. Тия... Хомеопатия. Хомеопатия. Антидепресант. Ако употребявате хомеопатия, може да стигнете до шизофрения. Защото те, лекарите ги откриват чрез махалото. Чрез махалото питат махалото, нали, те казват, че няма дяволи, няма Господ нищо, но има махало, което открива каква е диагноза и какво е лекарството и, какво, и как да се направи лекарство. Брата и сестри, молете се за моя син, снаха и двамата ми внука, които са в Германия за покаяние, новородени и спасени, ваша сестра в Господа. Добре, ще се молиме за вас. Брата и сестри, молете се за моя син, да си намери подходящо момиче и съпруга за женитба. Няма невъзможни неща за Бога. Ваша сестра в Господа. Амин. Ами, за да я намери, трябва да я потърси. Знаеш ли каква е грешката? Че те искат идеалната жена или мъж. Така е, да. Това е... Така е после... Гледах го това по телевизията, го гледах, че един, един мъж търсил идеалната жена и накрая намерил. Намерил я в Америка, става дума, и той я намира, харесва я, а тя му отговаря. Харесваш ми, вика, обаче ми предвид, че аз търся идеален мъж. Аз търся идеален мъж. Така че идеалната жена търси идеален мъж, идеалният мъж търси идеална жена и не се получава. Не се получава. Всички сме с недостатъци. Ако я обичаш, ще я приемеш с всичките си недостатъци. Без да и търсиш кусурите. Да се помолим на Бога за съвършено изцеление от кръвна захар, сестра в Господа. И тук ще се молим за сестра Виолета, братова дъщеря, племеница на брат Иван, намира се в Германия, в окаяно състояние, родителите са починали, баща е починал, той е брат на брат Иван. Да се молим за това момиче, намира се в Германия и не знам с какво се занимава. Подозираме, но не може да не сме свидетели и не знаем. Да се молим и за Петя, Петранка, има изкривен гръбначен стълб. Това вероятно е тази, която е починала. Асеновград пише. Асеновград пише. Стара Загора. Петя от Стара Загора, Петранка, има изкривен гръб, гърмачен стълб, главоболие, световъртеж. Ако не се лъжа, ние ходихме при дъщеря и с Димчо и тя се съгласи да изсвърли всички дъщеря и всички такива книги
атеистични, но когато стана дума за дисковете, помниш ли? Едни дискови, да, не, не, дисковете, не, не може. И си остави дисковете на тия рок групите и сега дъщеря иска да се молим за майка й. А аз трябваше да я питам, изфърли ли дисковете, дали си очисти къщата. Разберете го, не може да се пазариме с Господ. Трябва да си очистим и къща. Като каже Господ нещо, това е. Очистете домовете си, ако искате. Сега съжалявам, нали, Норчето, тя ще ми се сърди. Иска да отидеме, да се молиме. Да се моля аз сега с Димчо да отидеме, да видим дали има такива книги за изфърляне. Обаче майка каза, не, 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 само брат Петър. Е, нема, не, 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 не. Значи, те поставят условията. Не ние какво кажеме, те поставят условията. Ще се молиме, добре, пак се молиме. За тех, защото имат проблеми, сестра и майка и целият им дом. И така, молиме си за Кристина, на сестра Розалия. Да. Тук ли си? Не, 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 не могат. А? Не могат да дойдат. Не могат да дойдат. Има причина, ние да се молим. За Мариано Търново, знаете случая. За Стефка Ви, полярно разстройство. Това е дъщеря на моя първа братовчетка. За съжаление, ходихме с сестра ми, Весела, ни даде информация, че тя е в много тежко състояние. Братовчетка ми, отидахме там, помолихме се, тя е една година по-малка от мене и преди 2-3 години, не, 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 аз не вярвам и толкова. Ето, първа братовчетка, нейния баща и моя баща са братя. Абе, повярвай, бе, момиче, Господ, че ти цари, бе, абе, ани, абе, аз съм свидетел на толкова и цари, повярвай, не, не, не. И почина. А сега дъщеря й, биполярно разстройство. Кънчо, майка му и брат му, Кирил, Елена, Владимир и Кирил, Петя, коляното и окото. Как е коляното и окото? Коляното мина, обаче коляното е минало, обаче ръцете, китките, гърба, окото, всичко си... То е не само коляното. Не, не. О. За пълно изцеление. Мери и синове Димитър и Иван. Стояни на Тани и Даниел, депресиран. Таня спрен да се обажда около, идваше при нас, но тя майче в Германия ходи, при Мирослав там нещо. Василена за защита, Наско, Деси и Михаил в Германия. Иванка и Ради в Гърция. Валери, Дом и Чедата в Германия, Методи и дъщери в САЩ, Нина, Иван, Кирил, Хара и децата ни, свещеник Димитър, Станка, Кирил в САЩ, Мария Штурм, децата и внуците, Камина, баща, майка, дядо и баба, моята сестра, Ана, Тодор и Кери, сестра Васка и сродници, Имела. Какво става с Имела? Беше паднала от... Добре е във къщи, ама има нужда от помощ. А, помощ. Ако се намери някоя сестра да ходи при нея от време на време, е добре. Ако се намери някой, който, нали, може срещу заплащане, ще църква да ще плаща. Сестра Мара, тук ли? Ето е. Ето е. Сестра Мара, ходиш ли при сестра ми? Ходиш. Добре, разбирате се, нали? Ходи с това, прокодилка. Добре. Добре, така. Петия, Елия и Роси Ганева, щитовидни жлези. Сестра Гинка, Димитър и Божидар се е загубил портмонето заедно с документите. Хилда и брат Йосиф за съвършено освобождение и целение на лявата страна след инсулт. Да се молиме за брат Павел и сестра му Теодора, Росица, Йонка и Ангел. Нямаме, тя от време на време Росица идва, но нямаме информация. Сестра Юлия от Плевен, тя ми се обажда от време на време. Сестра Верка е тук с високото налягане и за първолета Димитър и Симеон. Сестра Маргарита от Плевен,
Петка, дъщерите и внуците от Добрич и сина й. Мисля, че е в Пазарджишко село или Пазарджик. Сестра Здравка, слух, зрение и кръста, Яна и Жори за семейство. Кристина и Емилия, болни от шизофрения и родителите Теменушки и Николай. Сестра Цецка, Васил, Иво, Светелина и чадата им и Антуанет. Сестра Ваня и дъщеря й. Димчо, сестра Гергана, Ваня, Димитър, Красимир, Неделин и целият му дом с дъщерите, зето и внуците му. Нора за съвършено изцеление. Георги, Теменушка, Петя, Ралица, Павел и съпругата му. Ивана и Кирил за благословение и изцеление. Сенка и Емил и децата и внуците и Яни. От Бургас, Николай за задумяване, Панталей, Теменушка и Христина. Брат Панталей се облака, че пулса му беше паднал на 40 удара в минута, много време. Това не е добре. Господ да ги изцери, и Теменушка и Христо. Пламен, Нева, Мартин, Стела, Елиса, Димитър, Емануела, Кристиан, Мария, сестра Мария, Зарко, Емиле, Радослав и внучката и тук ли е Мария? И целият им дом и род, сестра Елена и тримата и синове, Методи, майка му, баща му и сестра му, Светлин, дома, чада и родители, малкото му момче, не знам как се казваше, знаеш как се казва? Божидар. Малкото момче има проблеми, не иска да яде. Баба му е разказала как се клали една свиня и от тогава той не иска да яде. Оплашил се. От това внимавайте, той е малко дете, бабите. Атанас, болен от шизофрения от Стара Загора. Бойка, дъщери, зетови и внуци. Брат Тодор и дъщеря му, сестра Паришка за защита. Виктор Домича, да, от Видин, Мария от Мексико, Виолета Дом и сродници, Стевка, съпруг, деца, Павел, Яра и сестра Ели, и сестра и Ели. Бойка Колева и царение, благословение и работа, Цветелина и Валентина, сестра Богина, Домича, дата и целение на дъщеря и Александра. Брат Йордан с краката му, говора и семейството му, съпругата му и двете му дъщери, брат Илия, Вяра, Ала и Стефан, брат Томи, Теодор, Самуил и Вяра, сестра Пития, Симеон, децата и внуците им и Мартин, който се е заплел и се е объркал с тоя будизъм. Отиде в Америка да учи и оттам се върна будист. Брат Димитър и Султана, децата и внуците, Господ да го изцери, правят му хемодиализа, обаче без бъбреците да са в много тежко състояние, но така профилактично, така да се каже. Брат Петър, Милка и децата им, брат Иван от Чурек, семейството Георги и децата им, сестра Цонка, Иво, Иванка, Петър и Слави, сестра Красимира, тук ли е? Миналия път беше тук. Сестра Галя, дъщери, зетови и внуци, брат Петър и майка му Магдалена, брат Георги Секов, сестра Иванка и Ради, сестра Елена, Христо, Емил и Емил Куличев и децата на брат Димитър Куличев, Цветан за работа и целение и за спасение на Лиляна и Цветана. Снежанка, Иванита и Петко в Германия, брат Христо и децата му, брат Панчо и семейството му, сестра Маргарита и дъщеря и Ана, за пълно изцеление на слуха на Ана. Брат Колио, съпругата и петте му деца, Георги, Цветозар, Надежден, Херар, Кристиан, Мартин, Деян, Росен, Ясен, Евгений, Яков, за благословение с подходящи съпруги, сестра Снежана и дъщерите и за освобождение и целение на дъщеря и Анелия от дух на страх.
сестра Добринка на хемодиализа. Сестра Калинка, брат Димитър от Добрич, депресиран, и майка му. Любослав за спасение и целение. Тойна, Пламен, Димитрина, Атанас и Димитра за спасение и благословение. Антон от Италия, болки в краката. Тук се молихме миналата събота за един Антон, за който лекарите казаха, че без вече черния дроб не работи, бъбреците не работи и той е много зле. И неговата сестра ли беше, каза, че дойде днеска. Обаче като отива в болницата, лекарите казаха, ми имало е някаква грешка. Черния дроб работи нормално и бъбреците работи. Благодарим на Господа. Викам, сестро, благодарим за тази грешка. Ама сега вика, майка ми е болна от Паркинсон. Донеси една дрешка и за майка ти. Ама не, Паркинсон е неизлечим. Абе, чакай, не говори, бе. Абе, донеси тук една дрешка, ние имаме трима души изцелени от Паркинсон. Трима! И така, той Антон, слава Богу, лекарите каза, а, добре, и бъбреците, добре, а това работи и черния дроб. Снежина, болки в коленото, Красимир и българите в Австрия, брат Йордан и българите в Швеция, Калинка Ковачева, българите в Далат, Валя и Веселин, Тамбулджиеви, ти ги знаеш, Валя и Веселин, Тамбулджиеви в Далат, брат Николай, семейството му и българите в Сингапур, Янка Христова и българите в Германия, Веско за спасение и служение, брат Веско, за спасение и служение. Виолета и Пенчо, брати, Пенчо е в тежко състояние. Некво село беше некъде. Божидар за спасение и служение. Сонио за вразумяване. Руса, деца и внуци. Ели за работа и задумяване. Антонио, Елия и Теодор. Сестра Лили, съвършено изцеление. Сестра Весела за изцеление. Румен, Ваня, Петър, Елмира и Ростислав за здраве и благословение. Иван за изцеление. Райна, Сашка, българите в Канада. Данаил, Таня, Иван и Кристина за изцеление на очите на Кристина, 12 годишна. Има много голяма, 6 диоптера мисля, че беше. И за сестра Къна, за брат Илия, Мариана и Ана в Плавец. В Правец. Брат Иван, домича дата, Емил домича да, Георги, Пламен и внуци, Рахила и децата им. Никола, Добринка и семействата им. Мария от Димитровград и целени на сърце, разширени вени, болки в очите. Кеман Александър, 4 годишно дете, внук на брат Димитър, не може да говори в САЩ. Сестра Ганка, щитовидна жлеза. Брат Леонид и църквата в град Орша. Брат Алексей за пълно изцеление. Брат Тодор в Испания, бронхопневмония. Сестра Десислава, червен брак, депресия, безсъние, заболяване на храносмилателна система. На баща й. Сестра Емилия, дом, деца и внуци. Сестра Радостинка, дом и чеда. Сестра Северина, Георги Калуян. Брат Николай. Не, това е Николай. Да, брат Николай, сина му Никола, 12 годишен, от детска церебрална пареза. Майката е Мадлена и сестра Десислава. С Патрико ходихме в това семейство, ако си спомнеш, парализираното. Теодора, незряща майка и, и майка и за спасение. Милена, паника така, от Казанлък. Петрана, изкривен гръбнак, стълб, гръбначен стълб и перде на очите. Йоана, бучка на гърдите. Стойка,
за спасение и целение сестра Елена, сестра Боряна за училището в Уганда. От тук образуват някаква организация, отиват сестри и брати в Уганда да помагат на децата там да ги обучават. И тя заминава заедно с тях. Изабела, 13 годишна, 7 дни от късогледство, да се молим за това дете. За сестра Виолета за покаяние, за сестра Милка, 50 годишна, Обладана, за брат Явор, Радка, Красимира и Доротея. За Теодора, Мариана и Кирчо Незрящи. За Юлиан от Благоевград. За Антони в болница, много тежко състояние, другиран. Християн, също наркоман, другиран. Сестра Надежда е в болница. Вълчо от Гоце Делче, от Паркинсон, 86 годишен. Добре е да се донесе дрешка на Вълчо, да се молиме за него. Една от сестра Невена Кацарова, донесах, дадаха една дрешка, молихме се за нея. Аз я попитах кога да й дам дрешката. Съгрешавала ли си пред Господа? Цонке, помниш ли? И тя се разплака. Как да не съм съгрешавала? Има ли човек, който да не е съгрешил? И цялата трепериш. Взимай, викам сега тая кърпа, сложи на главата си и се не бой. И слага кърпата и сина и казва, качвай се в колата, ще ходим при сватовете в Северна България. А вика, аз имах някакви много силни лекарства и забравих лекарствата. И ние пътуваме, абе чакаме, забравих лекарствата, бе. Абе, нема, не се занимай с лекарства, айде пътуваме си. И край с Паркинсон. Така че, свидетели сме, Господ изцелява и сега. Милост за сестра Роза, която е в болницата. Лекува се от диабет. От удар ли? Диабет. Жестоки атаки от сатана. Не може да си намери квартира. Ай, не може да си намери квартира, сестра Роза. За сестра Гинка за изцеление на краката. Има ли други? Това е. Кажи, брат. Помоля се, той е брат Стефан от Германия, където миналият път се молихме за мен. Брат Стефан от Германия. Да, помоли пак да се молим за дъщеря. Абе аз не мога да сета кой е това брат Стефан от Германия. Еми ще се молим за всички. Има ли други? Кой дига се река още? Ами за краката. За твоята дъщеря я четахме, други. Краката нещо казва. Краката, краката. Краката те бъде. О, краката. И брат Мирослав да не е. Вчера ми идва на гости, брат Ивани ми даде некое лекарство, чер оман. Ако те заболят краката, мажи с чер оман и краката минават. Чер оман. От... Взимаш го от това. От... От аптеката. Черен оман. Панчо, знаеш ли за черния оман? Черния оман е билка би трябвало. Да, да е билка. Кажи. Може би е чай. Имам изпит в понеделник. Почвам. Изпит имам в понеделник. Понеделник, по какво е? По хранене. На животните. Похранене на животните. Хранене на животните. Професорката не ме харесва много. Професорката ще те хареше като... Господ да те хареса. Господ като те хареше и професорката ще те хареше. Не бой се. Отивай, не бой се. Ама смело излизай. Не се притеснявай. Защото аз бех много притеснителен и при целия си живот не съм имал... Немах нито една шестица. Петица имах, но шестица, защото от притеснение. И чак на матурата имаше някакъв представител на министерството и той ме насърчи човек. Абе не се притеснява, бе, муче. Я ми кажи сега, ти как ще направиш един... Какво беше там нещо по електротехника? И аз му казах, така ще взема, това ще взема, ще навия
проводник, това ще пусна толки и ето ти машината е готова. Ето, готово, шестица. Това ми е единствената шестица. Ама той ме насърче, като каза, абе не се предисавя, бе, не бой се, бе, не се предиси от докторите, бе. От това, от учителите, те като докторите. Между другото, искам да ви кажа, че има една грешка в книгата, която откри Лора. Сега, тая грешка, нали, аз съм я допуснал. Коректорката я допуснал. Този брат Димитър е чел, но само Радка я е забележила, но понеже е писала там много мънин, кои аз не довиждам, да го махна, нали, чертичка отдолу, и аз съм я оставил. Без да чета и без да гледам съдържанието. А тази запетайка показва, че без да искам, съм служил, но по-надолу се обяснява. Това, което го чете, сестра ми, тя е 20 години редакторка и тя го чела на един дъх и прочела книгата, но не е забелезвала тази запитайка. И сега, извинявайте, но явно са напечатили не това, което е било очистено, а така ми казва брат Иво. Така че сега ние заради едни запетайки няма да се занимаваме. Тая запетайка е важна, защото в тая запетайка се казва, че Лора, Бог да я благослови, тя е открила, че в Библията има Божие Слово и затова не е редно евангелистите наричат Библията Божието Слово. Ама в тая Библия има думи на Сатана. Има думи на Юда Искариотски, има думи на враговете на Господ Исус Христос и на апостоли. Да. И понеже на е сложена запетайка, излиза, че има думи на Исус и на апостолите, все едно и тези думи не са верни. Така излиза, ако все едно. По-надолу има обяснение. Има думи на юдеите, които заявиха, че апостол Павел и Варнава не говорят нищо верно и всичко лъжа. Така ли? И не е така. И тук има такива думи, които не са думи на Бога. Да, да. И затова е редно да се казва Библията, или Свещеното писание, или Светото писание. И те спорят сега, нали, че не трябва да бъде Светото, а Свещеното, защото и Библията не била Свето. Ама Библията е свята книга, независимо, че има такива изрази. Нали? И затова в тази книга ще намерите такива неща, но трябва да ви кажа, че като ученик в четвърти клас, единствената двойка, която съм получил пред живота си, беше по литература. Така че не се очудвайте, аз съм двойка, че е бил. И да ви кажа защо. Трябваше да рецитирам едно стихотворение на Христо Ботев. Нали? И аз ставам и почвам да рецитирам. Тежко, тежко вино дайте, пиянта, но аз забравя. Той, що глупци ви не знаете, позор ли е ли слава. Запомнил съм и тя ми си, стой! Айде отново, и аз пак. Тежко, тежко вино дайте, пиянта, но аз забравя. Бър, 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 бър. Стой! Не е така. Още един път. Дай си бележа. Прас, писа ми една двойка. Какво е искал да каже Ботев? И какво е искал да каже? Ботев искал да каже, че му е тежко, искам да му дадат вино да си пине и да забрави. Е точно това, ама ти това не казваш. Ти знаеш ли какво казваш? Ти казваш, че Ботев иска тежко вино. А трябвало да каже така. Тежко. Тежко. Пауза. Да. Вино дайте. За това нещо получи и двойка. Е, поправяйте после. Така че да не се чудите. Ако намерите и друга запетайка такива, но брат Иво сега с тия запетайки и вика, едни запетайки сега ние ще ви чакаме, ама не бъда, ще чакате. Защото втората част, аз сега не нося това. Миналия пит го носих, пак го мислих, видехте и пак го оставих. Та може да го видиш, нали, втората част. Да викам, няма да я пускате без сестрата да я прегледа. Кажи, иска да ги прочетеш. Да,
Чете. Ай. Нужди за брати и сестри, които присъстват, които имат също нужди. Сестра Елена Динас, сестра Павлина, сестра от София, възрастни сестри за здраве, сили, защита и спасение на домовете. За брат Веско продължаваме за баща му, за майка му и за него. Здраве, сили и спасение. За брат Петър Цекълов за милост. Сестра Круша има сестра Емилия Май тук. Разбрах, че е добре и си посещава там. Господе, помилост. Къде? И заедно с... В Люлин си посещава някаква църква, тук далече ли долу, не знам как е. За здраве, сили и защита и спасение в момента на тези сестри. Сестра Петка ти е спомена. За брат Здравко и Страф и Данк от Кюстендил, за милост, пак за спасение, изцеление. За брат Александър и съпруга от Горна Оряховица, за здраве и защита на дома им. За свещеник Димитре, неговият, който спомена, за защита на служението му и за здраве. За този млад човек Алеша, а също така и за брат Димитър Тенелаки, това са млади хора, Господ да им дава мъдрост как да се обхождат, за да не страдат. За сестра Галя Шевченко и дома ти, за брат Петко от Англия, за него майка и сестричка и сами него, за брат Мирослав, брат Ромазан, да го спомена, Германия, той също има... Болките. Болки има, Господ да му даде мъдрост как да се моли, как да постъпва, за да Господа махне всички болки. За сестра Елена, мислях, ще беше от Пловдив, за пълно изцеление от рака. Един брат с внучка там и дъщеря с малко дете за ремонт на покрив тук в София и така нататък, който има желание, може да се обади, да, как да им помогнем. За благодарим на Господа за всичко за това, което тази година даде, това изобилие на плодове и зеленчуци продължава. Обаче народът се не кае и Господ се разгневява време. Минава е градушка там, нашия край на Петре. Камарто е? Не го шевам. А, не го шевам. Да, свалява е листата на лозите. Даже е, част е... Това ми на такива, на облаци, тук там. Така, и молим сега да не забравяме, че идва зима, Господ да покаже милост, такива да са природно-климатични условия, че за... милост да покаже за тези, които са без отопление, които са с слабо отопление. И съответно, ако нали, е волята да бъде по-мека зимата, но без грипове и други болести. И за предстои управници да избираме, Господ да покаже милост пак, само по милост, за страх Божий и милост към сиромасията хора да има. Ти каза достойни хора, ама аз си мислам, викам, да едно съм брат Петър, викам, има ли достойни хора тук в България? Може и да има, ама ако има страх Божий, Господ ще ги направи достойни. Защото страх Божий е началото на всичко. И моите нужди ги знае, аз да благодаря на Бога, че тази седмица два пъти падам, един път качих се, един сух клон да го режа там на една камена ограда и се фанат за едно дърво. Обаче това дърво гнило, като се откъсна и аз заедно с дървото от метър и половина, обаче ето на крак съм и има само тук леко така синина на търдване, Господ ме опази от каквото иде. Другите моите нужди, Господ ги знае и очаквам и взема не само за мен. Всички той каза, може повече отколкото искам и не мислим да даде, защото той Бог си мога и милостив. Така, добре, ще те молиме. Народа мисля, че казва, не се подпирвай с гнил басут. И аз се сетих някъде, че го има това ме. А в такъв смисъл, че не разчитай на човека за нещо, което Бог може да помогне. Добре, друг има ли да предложи някаква нужда и да те моли? Сънувах сина ме, него брат Пантелей. Да. През така ти от 10 дена, два пъти го сънувам. Един е сънят, че той нещо раздава някакви... Беше домати. И мен извадя най-големия домат, брат Пантелей. Да. Викам бе, трудно, аз заслужавам това доматът, има и по-дребни. И нищо не каза, само ми го подаде, аз мисля, че го взех. И след това го сънувам, излизам от къщи в нашият стълбище. Излизам от къщи да напускам хода. Обаче той слиза някъде от горния етаж, покрай мене.
Викаме, ти какво правиш тук? И не разбрах кой ми отговори. И аз съм така приял, както и ти си го казал, като становен човек, да се молиме, Господи, помогни на този човек. И съжалявам, че не съм помолил по-както трябва. Нали, сега се молим, Господи, помогни на върху. Има нужда да се молим и за Панчо, това 40 удара в минута на сърцето е много малко. Да. И това е лошо, че се задържа постоянно. Около 60. Това е за спортистите, може 50 удара, да, ама 40 вече става лошо. И да се молим и за него, за Теменушка, кажи и брат на Димчо. Помниш ли на Сточна гара, какво каза Панчо? Кой? Пантелей. Помниш ли какво каза на Сточна гара? Обещавам да поста 3 дена, да ми мине гръбнака. И ние говорим и за обещания. Ама пост без водата. А той е забравил. Беше много. Помна. Аз помня, когато стана и каза, обещавам пред Бога, че ще помня 3 дена пален пост. И затова аз колко пъти ви говоря, не дейте да обещавате. Обещаваш ти направи всичко възможно, за да го изпълни. Ще търся начин да му се обада и да почва да пости. Няма да умре. Тия в Освенци им напротив живеят по 90, по 100 години. Кожа и кости, дето са били по концлагерите, не се умират от глад. 2 дена може да изкарат, 3. Благодаря ти, че се обажда. Ето, разбирате ли, че Господ иска тия неща да припомняме на хората. Аз ще поста 7 дена, аз ще поста 8. Дай дават 7 дена и после не постиш и шамарите идват. Добре, да се молим. Кажи. Благодарност. Кой? Благодарност. Да, ако има някой да благодари, да. Едната благодарност е, че във вторник Господ ни опази, защото имаше наводнение и там Параклиса щеше да бъде залят. Наводнен. Където бяхме на молитва и вътре изгребвахме, нали, някои знаят, бяха там. Изгребвахме вода, но по Божията милост се спря, защото беше водата почнала да прилива през бордюра на вратата. Тя на вратата е с висок бордюр. Да, да. Там се прекрачва. През него беше почнала да прилива. Благодарим на Господ, че е спрял дъжда. Спрял е дъжда. И аз искам да благодаря на Бога. Да дойде да кажа през цялата църква, защото Бог ми го каза. Иди и кажи, че аз те изцелявам. А малко след като се молихте за мене, имах проблем с тумор в главата, исках децата да отивам да се оперирам и въобще и аз обаче с пост и молитва казах Господ, каквото каже. И малко след като се молихте тук, защото брата каза, Господ всемогъщия лекар чака своите пациенти. И аз се хванах за това, къде брата каза, искам чакам Бога, каквото той каже. И наистина Господ ми даде сън, в който вървам в един коридор, осветен, ама колко повече напред да върна, толкова светлината става по-голяма и чувам глас. Аз те изцелявам, аз така се и молих, Господи, изпрати словото си и ме изцеляваш. Амин. И в твоите рани аз съм изцелена. Амин. И отивам на консултация при един от най-големите тук неврохирурзи, защото децата викат, не, трябва да отидеш да се види. И аз отивам и човека прегледа там скенерите, ядрено-магнитни от миналата година и сега, но има болки. Тогава вече много ме болеше главата и почета. И той гледа там сравнява и дойде да ме прегледа. И слава Богу, че Бог се могъж работи чрез хора. И той взе своето решение и каза се, да ви кажа, тази болка въобще не е от този менингион. Той е калциран, той няма дори не е пораснал. Идете си с мир, идете, ако искате там на невролог. Обаче, моето GP каза, това ти от тук някакви шипове във ръка, има лекове обикновени, почна да се мажа с най-обикновени крема, всичко мина и аз искам да благодаря на Бога. Това е... Бог каже ми нещо, той е верен, да го изпълни и го изпълни. Давам свидетелство, затова съм и тук. Но имам една голяма нужда, защото майка ми е Златка, все още не се е покаяла на 88 години, но приеха с тежки проблеми с бъбречни и в реанимация в момента.
Моля Господа се, даже сега и утре други ден, ако ме е пуснат, ще я помажа. С вяра Господа се смири да приеме Бога. Това е за мен по-важното, колкото казвам. Да бъде Божията воля за живота. Амин. Да бъде Божията воля. Благодаря отново, че разбирам. Кажи, Маргарита. Аз много накратко да благодаря на Бога. Оня ден след големия дъжд, на другия ден отивам на работа и за да не обикалям доста време там да обикалям, за да отида на спирката, аз през трамвайните линии това го правя всеки ден. И понеже валял и като се хлъзнах на дъските там, леле, така паднах безславно, нещо страшно беше, то много бързо стана. Значи сигурно трябваше да се потуша, но той е верен, както каза сестрата. Нищо ми няма. Направо не можах да повярвам. Там едно голямо момче, как се засмеси, но съм била голяма гротеска. Фръкнаха очила назад, крака, тако, обаче само леко лаките ме боли. Подзад имаше цемент. Благодаря на Господа, че ме опази. Слава на Бога. Добре. Ще да стане голяма драма. Добре. Добре. И да се изправи. Айде, Цецки, кажете. И аз благодаря на Бога, да не да разпространявам много нещата. Удрих се от невнимание, аз от невнимание. Бог ме е изобретил разсеяно не веднъж, не два пъти. И въпреки това Бог е правил чудове. Така съм дали кучка от острото, тук в кухнята. Така се шибна, защото съм го отворила. И бързам, аз се бързам. Ма така се ударих, че си помислих, че нещо... Че вече... Обаче, благодаря на Бога, че никак вече нищо няма. За Неговата милост благодаря за целия ми дом. И нека да се помолим и за Васил. Слава на Бога. Добре. Библията казва, който падне да става. Да. Да става. Да се помолим и за моята внучка за първа година. Тук е студент. Светелина ли беше? Внучка, така си казва. Селена. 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 Селена, да? Селена. Това е Бог ли има преди това? Да. Трябва и лаптоп. Ама той е 2200 лева лаптопа. А и на квартира е. Какво е 2200? Лаптоп. Компютър. Бог да промисли, защото иначе не може да учи. Ами и мен беха ми взимали и лаптоп и компютър, Господ промисли и някои братя ми докараха и се възтори. Сестра Мария. Искам да се помолим за утрешния ден, да бъде Божията воля, да промисли Господ за избори. Няма, аз не знам за кой трябва изобщо да се гласува. По-човешки нямам доверие абсолютно на никой, само на Бога. Бог да се смили над нас, да ни прости греховете, защото сме много грешни. Така, и да ни покаже правилните хора, които ще милеят Амин. За народа и за страната. Аз ще кажа това, което е на миналите избори и се отговори. Какъв ви е народа, такова ще ви бъде и правителство. Да. Да. Това казва Господ. Какъв ви е народа, такова ще ви бъде и правителство. Крадлив народ, крадливо правителство. А Господ да покаже милост и народа да се кае. Господи, ти чу всичките ти имена, ти си везде със Бог. Ето ги, издигам ги пред тебе. Ти ги знаеш и всички са с нужди и проблеми. Моля те, Господи, между всичките ти имена, включи и моето име, защото го няма в списъците, но помилвай ми мене грешника, нормализирай ми кръвното и захарта, кръвната захар. Помилвай всички тия люди, благослови всички нас, които стоим на това място. Мини сега души святи от глава на глава, от сърце на сърце, изпълнени с силата си души святи и цари всяка болест и всяка немощ в народа. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. Молиме те, Господи Исусе Христе, днес ще си спомним и за Твоята смърт на Голгота на кръста, за Твоята жертва. Помогни ни да не се колебаеме, да приемеме този хляб,
че ти го преосъществяваш в твое тяло. И това вино, че ти го преосъществяваш в твоя кръв. Защото си всемогъщ Бог и нищо не може да ти попречи. И ние вярваме на твоите думи. Който яде моето тяло и пие моята кръв, има живот вечен и аз ще го възкреся в последния ден. Господи, това го е казал Бог, второто лице на Триединия Бог. И Той говори истината. И ние приемаме тази истина, независимо, че ни хулят и ни наричат канибали, човекояци и какви ли не. Но ние се радваме, когато приемаме хули поради Твоето Слово и поради Твоите думи. И затова те молиме да очисти сърцата ни. Пораси с Твоята кръв умовете ни. Молиме те, очисти волята ни. Очисти паметта ни. Да забравим всичко зло, което са ни вторили човеците и да им простим. И да помним Твоите добрини. Господи, всички те молиме сега за Панталей. Сили му дай! Дяволът чул това обещание. И сега той му дава болно сърце, за да не може да пости. Но ти му дай сили и вяра и дързост да застане в пост и молитва и ние вярваме, че ти ще го изцелиш. Моля те, дай му сили. Дай му сили и му дай и придай му вяра, че ти си мощен и силен да го изцелиш. Каквото ти е съгрешил, брат Панталей, прости му, Господи. Ако има наследство на обременено, прости му, Господи. Ако има клетви и заклинания и магиосница, унищожи ги, Господи. Също те молим и за това момче, което е в кома, наркоман, внука на сестра Надежда. Смили се за това момченце. Освободи го от този демон на наркомания. А и нея самата сестра Надя и цери. Молим и ти за всички твои люди. Молим и ти, Души Святи, дойди на това наше събрание. И изпълни ни със силата си. Мини през всеки един от нас. И нека твоята сила да ни очисти, да ни освети, да ни цери. От всяка болест и от всяка немощ, молиме те в името на Господ Исус Христос. Изцерявай души свята. Изцерявай и премахвай главоболя. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Възстановявай слух. Изцерявай гърла. Изцерявай бели дробове. Изцерявай черни дробове. Изцерявай жлъчки. Изцерявай бъбреци, изцерявай простати, изцерявай генитали, алилуя, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай сухожилия, изцерявай мускули, изцерявай кожи, изцерявай изтопявай, унищожавай туморни образования, ракови образования, изцерявай диабет. Молим те за сестра Мария и цари от диабета. Дух на диабет. Имаше и тук и други сестри. Дух на диабет напусни телата на братята и сестрите, които имат такъв проблем. Вън от телата им. Вън от душите им. Вън от духовете им. Вън от домовете им. Господи, помилвай нашите родственици, нашите роднини, привличай ги към себе си и прибавяй ги към спасяващите се. Молим ти за всички наши брати и сестри, които са по чужбина. Там в чужбина те са странници в чужди страни и затова те молим и да им помагаш. И да ги пазиш от всякакво зло. Молим те също така, опази страната ни от природни бедствия. Ето видяхме, че тия наводнения са опасни. Затова те молиме, опази страната ни от свлачища, от наводнения, от
градушки, от земетресения, от природни бедствия. И молиме те, Господи, за утрешния ден. Да бъде Твоята воля. Божи в сърцата на хората да не се подлъгват по лъжите на тия партизани, които обещават и нищо не вършат и грабят от тая държава. Дай мъдрост на народа ни да избере разумни, смирени, кротки хора. Моля те, дай мъдрост и страх Божий на президента, на премиера, да постъпва така, че да не разгневят съседите и моля те, опази България от война. Моля те, изпрати ангелите си, Господи, ето ти преди много години, преди 50 години каза, небето полага старание за спасяването на Русия. Има заповеди за България, но българите ще трябва малко да почакат. Господи, има опасност за унищожаването на Русия. Преди 50 години го каза. И сега има тая опасност и ние там имаме хиляди, по хиляди наши братя и сестри, които вярват в Тебе, които са били притеснявани, преследвани, гонени. Ние те молиме да ги запази живота им. Молиме те за мир в Украина. Не е Твоята воля да се избиват братски народа. Ти си казал, мир ви оставам. Царете мислят за суети и мислят за войни. Но вие не дейте така. Мир ви давам моя, мир ви оставям да се не смущават сърцата ви. Вие вярвайте, вярвате в мене, вярвайте в Бога. В света скърби ще имате, но дерзайте. Аз победих света. Господи, благодарим ти за Твоята победа. Каквито и скърби да минат, да дойдат, знаем, че Ти си с нас и Ти си при нас. И ние сме в Тебе. И Ти предупреждаваш. Никой не може да грабне от ръката ми. Затова те молим, това малко събрание да го вземеш в Твоите божествени ръце. Всеки един от нас да бъде в Твоите ръце. Семействата на всеки един от нас да бъде в Твоите ръце. Роднините ни, родовете ни в Твоите ръце. Молиме те, предаваме и българския народ в Твоите ръце. Слава да бъде на името Ти, алелуя! Слава Тебе, Господи! И сега желаеме, Господи, да се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил, да се молиме, Отче Свети и праведни, и като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек.
да е распнат за нас при Понтия Пилата, и скрала, и да е погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и паще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Дух Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, молиме те за тези дрехи, които ги представяме тук на вона да бъдат осветени. Освети, Господи, тези дрехи с Твоето присъствие и когато бъдат поставени върху болните тела или поради други нужди, молиме ти, Души Святи, да преминеш от темето на главите до пръстите на краката им през телата им. Амин. Да ги осветиш. Амин. Да ги очистиш. Амин. И всички болестни, зли и нечисти духове, напуснете телата на тези човеци. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. Отивайте там, където Бог ви определил място. Амин. И не се връщайте повече. Амин. В името на Исус. Амин. Амин. Казай, брат Христо, бързо, че не е време. Забрахме от тебе едно цвете, не мога да го разпозная. Цвете, виждам нещо такова. Нека слот цвет. Прилича на лева, не е така, нещо по-фирма. Това се молеше и сеявай към нас. Така, като се молахме за сочен наш, като се молеше да спадне така, като и топли вълни. Слава на Бог. За днес, утрешния ден, изборния ден, ми се припомни два стиха. Първият Даниил. Бог сваля царе, Бог слага царе. Който, който иска да гласува, точно. И Римляни 13 глава. Всяка власт е от Бог. И колкото власт има, всички са подарени от Бог. Това е. И още видите. Бой се от Бога и почити цар. Абе, тия монархисти, има ли монархисти? Не. Понеже вика почити цара и някой ще каже, ето той рекламира монархи. Понеже два пъти съм си губил портфела, искам да ви кажа, портфела се носят само пари, нищо друго, никакви карти, нищо. Картите се носят на друго място или каквито и да било други неща, защото и направих нещо друго. Ето, с верига съм си вързал и ключовете, с верига съм си вързал портфела, с верига съм си вързал и Това е тик-така часо. Тик-така часо. Но нормално тик-так. А, нормално тик-так. Сърцето трябва да тик-така добре. За брат Пантелей. Значи виждам го облечен в костюм на състезател по автомобилизъм. Не знам кой. Да не бърза да дава обещание. Да. Три дена по. Такова. За различните болести, за които сте моли. Значи на всяка молба излита по една ракета. Амин. Вярвайте. Абе, включвайте се, като кажа. Ставите, моите стави. Моята глава, моята това. За изборите. Жена, която мете. Всичките ви писате. Дай Боже да се свисят. Дай Боже. Дай Боже да се свисят. Дай Боже да се свисят.
поглава метлало. За дрехи. Въпрос на вяра. Въпрос на вяра в това, че болестта ви може да бъде изцерен. За малкото събрание виждам, че държиш горяща факла. По това, което ще говоря, няма да ви похвалявам, понеже не за добро се събирате, а за по-лошо. Защото първо чувам, че кога се събирате в църква, се явявали разцепления помежду ви, което до нея не вярвам. Па и трябва да има помежду ви разногласие, за да изпъкнат достойните между вас. Но тъй като се събирате, както се събирате заедно, това не значи, че ядете Господната вечеря. Защото всеки бърза да изяде преди други го своята вечеря, тъй че един остава гладен, а друг се опива. Нямате ли къщи, за да ядете и пиете? Или презирате църквата Божия и засрамете ония, които са немотни? Какво да ви кажа, да ви похвалявам ли за това? Не похвалявам. А аз приех от Господа това, що ви и предадох. А именно, че Господ Исус през нощта, когато бе предаден, взе хляб и поблагодари, преломи и каза: вземете и ящете, това е моето тяло, за вас преломявано. Това правете за мой спомен. Взе също и чашата подир вечеря и каза: тая чаша е новия завет в моята кръв. Това правете, колчем пиете, за мой спомен. Защото колчем ядете тоя хляб и пиете тая чаша, ще възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова който яде тоя хляб или пие чашата Господна недостойно, виновен ще бъде спрямо от тялото и кръвта Господня. Но нека човек да изпитва себе си и тогава да яде от хляба и да пие от чашата, защото който яде и пие недостойно, той яде и пие своето осъждане, понеже не различава тялото Господне. Затова между вас има много немощни, болни, а и умират доста. Защото ако бихте изпитвали сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А видейки така съдени, от Господа се наказваме, за да не бъдем осъдени заедно със света. Затова, братя мои, кога се събирате на вечеря, чакайте се един други. Ако пък някой е гладен, нека да е вкъщи, за да се не събираме за осъждане, а останалото ще радеме, кога дойда. Амин. Амин. Така, може да седне след малко, да почне. Само някой бъде. Който яде и пие недостойно, яде и пие своето осъждение. А кой е достоен? Само Исус. Всички ние сме недостойни. Но има неща, които християните не трябва да правим на никаква цена. Не може да си правим експерименти, да участваме в спиритични сеанси, да участваме. Вчера гледах някакъв филм в българска християнска телевизия, как в Америка лекуват с биотокове, един лъжи, другите така по него правят нещо. Какво е това? New Age, екстрасенси. Не може да ходим там. Имаме работа там. Верно, не се понасят болките. Ама лесно ли му беше един Исус, като беше на Голгота на кръста? Търпеше. Но той ни обещал, че ще ни изцери. На никога цена не трябва да съгласяваме да правим бели и черни магии. За съжаление, това е слабост на жените. С тия бели магии много хора са закъсали и цял живот не могат да се оправят. Цял живот! От една глупост, от една простотия. И резултата е нула. Нула! Дали? Аз съм ви казвал, да бъде на льва, да попита колко от сестрите са правили такива магии, се оказа, че 14 сестри дигнаха ръце. Има ли някой магията да беше сполучлива? Не, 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 не. Само на две беха сполучливи и се оказа, че той е обратен. Той, дали, той е хомосексуалист, затова магията го е хванал. Не може да се занимавате с тия неща и да ядете после и да пиете от кръвта на Исус. Разберете го това. Разберете го. Да ходите, да слагате яйца в гробищата и после да ми ги носите на мене или на някой друг, или на Димчо, или на друг, или да ги удат под плоха на брат това, или на сестра Цецка,
и да ядете тука и да пиете от кръвта на Исус. Но некои го правят. Некои го правят и за това има да патят. А това патене нищо не струва с това, което ги чака, ако искрено изповядат греховете си и не се покаят. Чака ги огненото езеро. Там, където огъня не угасва и червея не умира. И червея не умира. Там. Така че ние всички до един сме грешни, но за това се молиме предварително, Господи, очисти сърцата ни. Ето моето сърце, измий го с твоята кръв, очисти ума ми. Очисти дома ми. Когато казваме, очистете домовете си и намираме там богохулни книги и се запъвате, и знаете ли какво правите? Оскърбявате Святия Дух. Оскърбявате Святия Дух. Книги, които повтарям, за да чуят тия, дето не са чули. Много пъти с брат Стефан от Макоцево сме се разправили за тия шифъра на Леонардо и шестото клеймо. Изфърли това боклук от думата. Не, брат Петре, ние трябва да знаем какво говорят враговете. Изфърлете тоя боклук от домовете. И сина му Герасим изпадна в кома. 38 дни в Пирогов. И той ми се обажда по телефона. Изфърлите от дома си Дан Браун. Ами не съм. Еми, ако не си, синът ти ще сиди още в кома. И брат Стефан взима двете книги, излиза вънка, запалва ги, изгаря ги, прибира се вкъщи и му се обаждат от Пирогов. Синът ти се събуди, ела да си го вземеш. Ето като дойде на мястото на брат Патриков и свидетелства за това. Години наред държи в къщата си тоя боклук. 50 милиона екземпляри е написал Дан Браун. 50 милиона екземпляри. Кой го финансира? За да може да се съсипе християнство. Моля ви се, също ви предупреждавам. Не можете да проповядвате, че майката на Господ Исус Христос, Света Богородица, е родила 10 деца. Това е опасна ерес. И ако го проповядвате, не взимайте от кръвта на Исус, защото ще издадете шамарите. Ние сме свидетели как такива хора пострадаха. И се инатат, и се запъват. Ние сме убедени. Нема да обясняваме, защото за нас това въпрос е решен. Тук на това събрание. Света Дева Мария е дева. И е родила един единствен син. И той се казва Господ Исус Христос. Никакви други дъщери, никакви други синове. Това са пропаганда на антихристите. Това е пропаганда на франкмасоните и на комунистите. Че и тя имала толкова деца. И затова не се хващайте на тая въдица. Има и други неща, които не трябва да правим на всяка цена. Не трябва да взимаме подкуп, за да наклеветим някого. Не трябва да участваме в сатанински оргии. На мен са ме изповядали хора, че са участвали в голи хора на политици, на министри, които са играли голо хоро и той е брат и той е бил на това голо хоро. Кво е това? Това християнство ли му? Това са извръщени. Не е редно също така да членуваме в партии и организации, които са богохулни, които хулят Бога, които воюват против църквата, които пишат послания и решения как да се унищожи църквата. Тук става дума България директно за БКП, БСП. Това е истината. А и техните производни. Нали, които знаете, нашия народ, ами идват, Господи благослови България. И извинявам се за един от тия кандидат депутати, на гърба му нарисуван червения кон, след мене смърт. След мене какво беше? Потоп. Да.
След мене това и това. И народа отива и гласува. Защото иска промяна. Човека иска промяна. Иска нещо ново. Нещо ново. Човека се е научил да иска ново, ново, ново. Нали, аз ходих по панаирите и съм обиколил много панаири, като там сервизен техник да поправя машините. По панаирите имаше на много места ново, пише ново. И народа там ново. Там нещо ново. Ново. Нема нищо ново под слънцето, казва Екнесият. Нема нищо ново под слънцето. Нема. Ама сега има таблети, има телефони, има. Има. Има, но нема нищо ново в духовния свят. Дявола си е дявол, Господ си е Господ и ние трябва да стоим на страна от неговите хитрости и от неговите съблазни, и от неговите изкушения. И затова ви предупреждавам. Много страшни са предупрежденията в една книга, която е изхвърлена от протестантския свят и се счита за неканонична Исус син Сирахов. Книгата, в която е записано, че онзи, който прелюбодейства с семейна жена, осквернява две брачни легла. Две послания. Две осветени семейства, брачни легла. На този човек, с който прелюбодейства с жената и собственото си легло. А там, на тия легла, се ражда човек. И когато те са чисти, при оплождането на яйцеклетката присъства Божият ангел. И когато това легло е нечисто, ангела го няма. И тогава тия деца са нещастни. И сега много сестри и братя викат, ама децата ти, ама как беха заченати ти деца? Ами внуците ти как беха заченати? По какъв начин беха заченати? И един е виновен, и други. Той осквернява собственото си легло. И за това, които са го правили, трябва да се изповядат пред Бога, да плачат, да викат милост Господи. И за подобни извратени действия, за които, за съжаление, властите в Европа търсят начин да ги узаконяват. А това е мерзост пред Бога. Когато попитаха на времето папата, какво е това гей парада? А той казва, грях, това е, нищо повече. Грях, Содом и Гомор загинаха от тия паради. И затова не участвайте и не ставайте съучастници в делата им, а по-добре ги изобличавайте. И така, ние вярваме, че ядеме истинската кръв и пием истинската кръв и едем истинското тяло Христово. Така вярваха, така са вярвали християните преди нас, така са вярвали християните тук в Сердихийския събор. Много от решенията на този събор са приети във втория, фактически това е втория Вселенски събор. Са приети във първия Вселенски събор. И затова моля ви се, не ги слушайте тия пастири, които говорят, че не е имало християнство тук на територията на България и откакто дошла госпожа Стоун от Америка и когато дошли от английското библейско дружество и от американското и от тогава дошли християните. Извинявайте, аз бех на евангелизацията на, да не говорим имена, айде, на стадион Академик. По радиоредбата. Всички новородени християни да слезнат на игрището. Снимат всички нас и аз бех слезнал долу. И след това съобщават, че айде, Пери Стоун, нали, е провел евангелизация и целият стадион българи са повярвали в Исус Христос. Аз съм повярвал преди 50 години, те ме отчитат в Америка, че сега съм повярвал. Какво е това? Хитрости. Измама. Лукав. Лъжа. Лъжа. Защо? И защото ще получат облаги за тия лъжи. Дали? Затова внимавайте къде ходите, внимавайте как слушате. Как слушате? Усетите ли, че нещо лъжат и мажат? По-добре напускайте. Излизайте
и бягайте, защото е пълно с лъжи пророци и лъжи учители по целия свят. Тук в България нахлуха след промяната. По-рано имаше сито. Имаше сито, който е християнин, който стои, стои. Другите, който се огъва, отпада. А сега не се притеснявайте. Всичко е решено, всичко е платено. Всичко е платено. Не се бойте. Веднъж спасен, завинаги спасен. Аз ви казвам, бойте се. Бойте се, страхувайте се. Страхувайте се, да не попаднете под осъждение. Страхувайте се, внимавайте, кога, какво говориме, да внимаваме, когато ни питат, какво изповядваме, да не се срамуваме, а да възвестяваме смъртта на нашия Господ Исус Христос. И тогава и Той няма да се засрами от нас. Ако има човек, който и сега вярва, че Дева Мария е родила 10 деца, между нас и се съмнява, съветвам го да не пристъпва и да не взима. Защото е чул. Ако не е чул и не е бил предупреден, не беше да има грех. Но сега е чул, че това е опасна ерес. Това е конспирация против църквата. Това се прави умишлено, съзнателно. Не може професори, доктори по богословие да не знаят, че Дева Мария не е родила 10 деца. А те пишат такива книги. Пишат такива книги. Родила един. Единствен. Това го пише в Библията, това казва Мартин Лютер, това казват реформаторите, почти всички реформатори, го казват Ултрих, Цвингли и други, че това е ерес и опасна ерес и това е задачата на юдействащите християни да оплюят майката на Господ Исус Христос, да създадат в християните недоверие към нейната святост, но истината е, че Бог избра нея единствено. От нея да се роди Неговия син. И затова ние ще я почитаме, ще я уважаваме, с страх, благоговение ще споменаваме нейното свято име. И така сега да излезем напред, брат Кирил и брат Тодор, заповядайте напред. Днеска е ден на поклон Богородично и на още няколко свети. Няколко думи може да кажеш, брат Тодоре, какво се е случило, когато сарацините са нападнали. Повечето са чели това, за това събитие. Двама монаси присъстват в тази църква, която сега искат да направят джамия. Света София. Присъства там и целият град, тогавашен Константинопол, е бил заплашен, обсаден от сарацини, араби, които са се готвили да го превземат. И народът се е събрал в тая църква и се моли за пощада и за милост. И тия двама монаси си говорят, защото виждат видение, Божията майка растила един плат и го наричат по-късно вече покров, защото тя го растила над града. Те виждат такова явление. И ужасени и двамата, защото другите хора не го виждат това. Но един друг си казва, брате, виждаш ли това? Да, виждам и се ужасявам. И така от този ден нататък става ясно, че по молитвите на този народ Господ запазва града и сарацините напускат и се разбягват, защото по някакъв начин Господ ги изплашва, много сериозно ги изплашва и те напускат. Това е майчицата Божия, се грижи и се моли за всички вярващи хора. Там са били множество вярващи хора в този град тогава и тя го е запазвала. Разбира се, Господ го е запазил, но по нейните молитви. И благодарим на Господ, нека този покров, като празник днешния ден е за това действие, тая милост Божия, чрез молитвите на Божията майка. Нека този покров да бъде върху нашия град и цяла България. Амин. По символа на Света София, което е Божия премъдрост,
и ние да възприемем името на града като това, като Божия премъдрост. И вместо оня езически символ там да издигнем, например, статуя на Господ Исус Христос, за да има съответствие между името на града и неговата милост и премъдрост. Позволи ни, Господи, да се обърнем към теб и да ти послужим в такава една служба, да принесем този хляб и това вино на теб, това, което е твое, и да очакваме от теб да го промениш, да го направиш твое тяло и виното твоя кръв, Господи. Амин. Да го принесем, въпреки че това е твоя собственост, но ние искаме да се извърши тая служба, за да си спомним за твоето дело. Амин. За времето, в което ти пострада за нас, за да ни изкупиш, Господи, да ни промениш и ние да станем твое стадо, да станем твои люди, твои избрани люди, Боже. По молитвите на твоите угодници и свети апостоли, твоята майчица, позволи ни да извършим това дело, Боже. Спомени всички твои верни християни в твоята църква, навсякъде по света, Боже. Защото знаем, че в такава служба участват всички и земните верни люди, и тия небесни сили, които ти служат и заедно с архангели, серафими, херовими, всички участват в такава служба. И затова ние трябва да сме много внимателни. И те молим, Господи, да ни подготвиш за тая служба. Всичко, което се случва, да го приемем така, както се е случвало години преди това и много пъти. И да бъдем със страх и преклонение и благоговение пред Тебе, Господи. Амин. Амин. Защото знаем, че това е чудно Твое дело, което извършваш, и ние искаме да се присъединим към Твоето дело, да станем съпричастни и да приемем Твоето тяло и Твоята кръв. Неусъдно, защото желаем да бъдем най-близки Твои хора. Желаем да бъдем с Теб, Господи, и сега, и завинаги, и в вечните векове. Амин. Молим Те, Господи, приносиме тая служба за всички и за цялата Твоя църква, заедно с апостолите и светиите, за всички, които пребъдват в чистота и в честен живот, за нашия български народ, за всички пастири, проповедници, епископи, за правителството и за воинството, и за всички, които желаят мирно да се случват събитията в България, да има мирно управление, да преживеем тих и спокоен живот за всяко благочестие, честност. Амин. Молим Те, Господи, за този град, за всички обители, които са наоколо, за Твоите угодници и светии, които живеят и се молят непрекъснато. Молим Те да споменеш и всички тия, които плават, пътуват, боледуват, страдат или по някакъв начин са пленени. Молим Те да ги спасиш, Господи. Молим Те за дарителите, добротворците, всички, които са се грижили за брата и сестри и за всички нас, за Твоята църква. Погрижвали са се и с добро желание, добри сърца, отворени към това Твое дело. Молим Те и за всички други църкви, които си спомнят и за бедните, но и си спомнят за Твоите страдания и желаят искрено да Ти служат, Господи.
без желание за прослава собствена, а да прослава Те, Господи Боже. Твоя Отец, Теб, Господи Исусе Христе и Светия Божи Дух, сега и за винаги и във вечни векове. Молим Те по Твоята милост, Господи, изпрати здраве и спасение на всички Твои люди, които стоят тук и се молят. И Те молим, на Теб поверяваме живота си с надежда за спасение, човеколюбиви Господи. И просим и се молим и умоляваме, удостойни да се причастим с Твоите небесни и страшни тайни на тая свещена духовна трапеза, с чиста съвест, за прошка на греховете, за прошка на съгрешенията и за истинско общение с Светия Дух, за наследяване на Твоето небесно царство, за дразновение пред Тебе, а не за съд и за осъждане. Благодарим Ти, Господи, за всичко това. Благодарим Ти, Царю, че Ти по невидим начин, под Твоята неизмерима сила и милост и чудно действие си създал за по множеството Твоя милост и неизмеримата Твоя обич към нас, както си ни извикал от небитие в битие, погледни от небето на всички, които тук са преклонили глави и Ти се молят, като пред дух и същевременно те не се преклониха пред плът и кръв, както някъде се случва, но искаме да се поклоним пред Тебе, Господи, и да се помолим да пресъществиш този хляб в Твое тяло. Господи Боже, направи така, че тези дарове да бъдат за всички нас за добро и всеки му според неговата нужда, да придружиш всички, всеки от нас, където и да се намира, в каквито и трудности да бъде, тъй като ние ще го приемем като Твои частици, частица от Твоето тяло и частица от Твоята кръв. Господи Боже, лекар на душите и телата, излекувай всеки от нас с Твоето присъствие в нас, Боже. И телом, и телом, и духом, Господи Боже, бъди с нас. Погледни, Господи Исусе Христе, Боже, от святото си жилище и от престола на царството си, дойди и ни освети всички, които сме тук и които очакваме Твоята милост, Господи. Ти си горе с Отца и с Светия Дух, но и с нас по невидим начин пребиваваш, удостойни с Твоята властна ръка да ни преподадеш Твоето пречисто тяло и Твоята честна и пречиста кръв и чрез нас на всички люди, които стоят тук и се молят. Господи Боже, и сега молим Те, ето Той хляб, направи го Твое тяло. Амин. Молим Те, Боже, направи Той хляб Твое тяло. Амин. Молим Те, Боже, направи този хляб Твое тяло. Амин. И да го приемем за Твоя прослава и за наше спасение и за вечен живот. Амин. Господи Боже, ето сега желаем да се помолим и за това вино. Ти да го направиш Твоя кръв, Господи. Амин. Молим Те, Боже, направи тази кръв, това вино, Твоя кръв. Амин. Амин. Молим Те, Господи Боже, изпрати Твоя дух и направи това вино, Твоя кръв. Амин. Амин. Молим Те, Господи, ето това вино. Молим Те, направи го Твоя кръв. Амин. За наше причастение. Амин. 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 Благодарим Ти, Господи. Ето приемам от Твоето тяло частица, Господи. Не ме изкарай. Вярвам и изповядам, че Ти наистина си Христос, Сина на живия Бог. Амин. Амин. Който дойде в света да спасиш грешниците, от които първи съм аз. И моля Те, Господи, вярвам, че това е самото Твое пречисто тяло,
И това е самата Твоя драгоценна кръв. Помилвай ни всички и ни прости прегрешенията, болни и неволни, извършени с мисли, думи, дела, чувства. Молим Те, удостойни с това приемане, неосъдно да се причастим с Твоите тайни за прошкан на греховете и за живот вече. На Твоята тайна вечеря за участници ни приеми днес, Сине Божий, защото няма да издадем на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дадем като Юда, а като разбойника Ти изповядаме, спомни си за нас, Господи, кога дойдеш в Царството Си. Ето, приемам тая частица от Твоето тяло Божие. Не ме изгаря. А да бъде славост и спасение. Отредиха му гроб с злодейци, защото той изникна пред него като младочка и като израстък и суха земя. Няма в него ни изглед, ни величие, ние го видяхме и в него нямаше изглед, който да ни привлича към него. Той биде презрян и унизен пред людите, мъж на скърби, изпитал недъзи и ние отвръщахме от него лицето си. Той беше презиран и ние за нищо го не смятахме. Но Той взе върху си нашите немощи и понесе нашите недъзи и ние мислихме, че Той беше поразяван, наказван и унизяван от Бога. А Той бе изпоранен за нашите грехове, мъчен за нашите беззакония. Наказанието за нашия мир биде върху Него и чрез Неговите рани ние се изцелихме. Всички ние блуждаехме като овци, отбихме се всеки от пътя си и Господ възложи върху Него греховете на синца ни. Той бе измъчван, но страдаше доброволно. Уста си не отваряше, като овца биде той заведен на клане и като агне пред стригачите си. И е безгласно, така и той не отваряше устата си. От затвора и от съд той биде грабнат, но рода му кой ще обясни? Защото той бе изтръгнат от земята на живите за престъпленията на моя народ, претърпя смърт. Отредиха му гроб с злодейци, но той биде погребан у богатия, защото не бе сторил грях и в устата му нямаше лъжа. Но Господу биде угодно да го съкруши и да го предаде на мъчение, а кога душата му принесе умилостивна жертва, той ще види дълговечно потомство и волята Господне успешно ще се изпълнява чрез неговата ръка. С доволство той ще гледа подвига на душата си чрез познанието, което ще имат за него. Той, праведникът, моят раб, ще оправдае мнозина и греховете им върху си ще понесе. Затова аз ще му дам дял между великите и със силните пляшка ще дели, задето душата си на смърт предаде и към злодейци биде причислен. Кога между това той понесе върху си греха на мнозина и за престъпниците стана ходатай. Амин. Блажен е оня човек, който не отива в събранието на нечестивци. Пътя на грешници не стои и в сборището на развратители не седи. А в закона на Господа е волята му, върху неговия закон той размишлява денем и нощем. И ще бъде той като дърво посадено край водни потоци, което дава плода си в свое време и чието лист не вехне. И във всичко, що върши, ще успее. Не тъй са нечестивците, не тъй, но те са като прах, що вятърът измита от земното лице. Затова нечестивците не ще устоят на съда и грешниците в събранието на праведните. Защото Господ знае пътя на праведните, а пътят на нечестивците ще погине. Амин. Казал си тук нищо да не слагам. Казал си тук нищо да не слагам. Не сме да го слушам. Господи Боже, позволи да приемем Твоята кръв и ни изгара с нея, Боже. А да бъде за съединение с Тебе и за вечен живот. Амин. Да прошка на греховете. Амин. Амин.
Знаете, че Господ си е отделил своя светия. Господ чува, кога викам към Него. Като се гневите, не съгрешавайте. Размислете в сърцето си, налеглата си и утихнете. Принасяйте жертви праведни и се уповавайте на Господа. Мнозина думат, кой ще ни покаже добрини? Яви ни светлината на лицето си, Господи. Ти изпълни сърцето ни с веселие, откако тях се намножи жито и вино. И елей, спокойно си лягам и спя, защото Ти, Господи, ми даваш да живея в безопасност. Амин. Пази ме, Боже, защото на Тебе се уповавам. Казах Господу, Ти си Господ мой, моите блага Тебе са непотребни. Към светиите, които са на земята, и към Твоите избраници, към тях е всичкото ми желание. Нека се умножават скърбите на ония, които тичат към чужди богове. Аз няма да принеса техните кървави възлияния и с устата си няма да помена техните имена. Господ е дял от моето наследие и моята чаша. Ти държиш моя жребий. Междите ми се паднаха по хубави места и наследието ми е приятно за мене. Ще благославям Господа, който ме е вразумил, дори и нощем ще ме учи моята вътрешност. Винаги виждах пред себе си Господа, защото Той е от дясната ми страна. Няма да се поклатя. Затова се възрадва сърцето ми и се възвесели езикът ми, а още и плътта ми ще почива в надежда, защото Ти не ще оставиш душата ми в ада и не ще дадеш на Твоя светия да види тление. Ти ще ми посочиш пътя на живота. Пълна радост е пред Твоето лице. Блаженство е в Твоята десница навеки. Амин. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име по цялата земя. Твоята слава се простира по-горе от небесата. Из устата на младенци и кърмачета Ти си стъкмил похвала, за да засрамиш Твоите врагове, та да направиш да млъкне враг и мъстител. Кога гледам Твоите небеса, дело на Твоите пръсти, месечина и звезди, които си поставил, казвам си, що е човек, та го помниш, и син човечески, та го спохождаш. Понизил си го малко нещо спротив ангелите, със слава и чест си го увенчал, поставил си го владетел над делата на Твоите ръце, всичко си покорил под нозете му, овци и волове и всички, а също и зверовете полски, птици небесни, риби морски, всичко, що преминава морските пътища. Господи Боже наш, колко е величествено Твоето име от цялата земя. Амин. Слава Ти, Боже. Повярвах и за това говорих. Силно съм съкрушен. В моята необмисленост си казах, всеки човек е лъжа. Какво да въздам Господу за всичките му благодеяния към мене? Чашата на спасението ще приема в името Господне, ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. Скъпа е в очите на Господа смъртта на Неговите светии. О Господи, аз съм Твой раб. Аз съм Твой раб и син на Твоята рабиня. Ти счупи моите окови. Тебе ще принеса хвалебна жертва, в името Господне ще призова. Моите оброци ще дам Господу пред целия Негов народ. В дворите на дома Господен посред Тебе, Йерусалиме. Алелуя. Алелуя. Слава Тебе. Блажен е оня човек, който се бои от Господа и който крепко обича Неговите заповеди. Неговото семе ще бъде силно на земята, родът на праведните ще бъде благословен. Изобилие и богатство има в Неговия дом и правдата му пребъдва вечно. В тъмнина изгрява светлината на правите, тя е блага, милостива, праведна. Добрият човек се смилява и назаем дава, в съда той ще даде твърдост на думите си. Няма да се поклати до века, във вечна памет ще остане праведника. От лоша мълва няма да се оплаши, сърцето му е твърдо, уповавайки се на Господа. Сърцето му е крепко, той няма да се оплаши.
Кога погледне на враговете си, той пръсна, раздаде на сирома си, правдата му пребъдва вечно, неговия рок ще се възвести в слава. Нечестивеца ще види това и ще се ядосва, ще скърца с зъби, ще се стопи. Желанието на нечестиците ще загине. Амин. Слава те, Бог. Амин. Господ е пастир мой, от нищо не ще се нуждае. Той ме настанява на злачни пазбища и ме води в тихи води. Подкрепя душата ми, насочва ме по пътя на правдата заради своето име. Да тръгна и по долината на смъртната сянка няма да се оплаша от злото. Защото ти си с мене, твоят жезъл и твоята палица ме успокояват. Ти приготви пред мене трапеза пред очите на враговете ми. Помаза главата ми селей, чашата ми е препълнена. Тъй благостта и милостта ти да ме придружават през всичките дни на живота ми и аз ще пребъдвам в дома Господен много дни. Сега да завършим с молитви. Алелуя! Целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. До нови.